От гледна точка на ума и характера, недишащите не се различават от другите смъртни типове. 564,2-4,9-3-6 ще ви бъде повече от интересно планетарното поведение на този тип смъртни, тъй като подобна раса същества населява една сфера, която се намира в близко съседство с Урантия. 4. Еволюционните волеви създания. 564,3-4,9-4-1 смъртните от различните светове съществено се отличават едни от други, даже ако принадлежат към един и същи интелектуален и физически тип, но всички обладаващи воля смъртни са изправено ходещи двуноги животни. 564,4-4,9-4-2 съществуват 6 основни еволюционни раси, 3 първични – червена, жълта и синя, и 3 вторични – оранжева, зелена и индигова. В болшинството обитаеми светове ги има всичките тези раси, но много от планетите, на които обитават създания с преходен мозък, са населени само с трите първични типа. Някои локални системи също имат само тези три раси. 564,5-4,9-4-3 обикновено хората биват снабдявани с 12 особени вида чувствени възприятия, макар че специалните чувства на триделовите типове с малко надвишават възможностите на създанията с едно и двуделен мозък. По своите зрителни и слухови възможности те значително превъзхождат урантийските раси. 564,6-4,9-4-4 новородените, като правило, се появяват по едно и раждането на няколко деца наведнъж е изключение, и семейният живот е достатъчно еднороден на планетите от всички типове. Обикновено във всички развити светове преобладава равенство на половете, мъжете и жените са равни по умствени способности и духовен статут. Ние смятаме, че планетата пребивава във варварство до тогава, докато единият пол се стреми да подчини другия. Този аспект от опита на създанията винаги се подобрява значително след пристигането на материалните син и дъщеря. 564,7-4,9-4-5 във всички осветявани и обрявани от Слънца светове става смяна на годишните времена и има колебания в температурите. Във всички атмосферни светове съществува селско стопанство, обработката на почвата е свойствена за еволюционните раси на всички подобни планети. 564,8-4,9-4-6 на ранните етапи от своето съществуване всички смъртни водят обща борба с микроскопични врагове, подобно на тази, която понастоящем водите и вие на Урантия, макар може би и не в такива пропорции. Продължителността на живота се колебае между 25 години в примитивните светове до почти 500 години в по-прогресивните и древни сфери. 564,9-4,9-4-7 на всички хора е свойствена стадност, както в племенен, така и в расов аспект. Такова групово разграничение се съдържа в техния произход и устройство. Подобни тенденции могат да се изменят само по пътя на прогресиращата цивилизация и постепенното повишаване на духовността. Социалните, икономически и административни проблеми на обитаемите светове варират в съответствие с възрастта на планетата и степента на въздействието, което оказват последователните посещения на божествените синове. 564,10-4,9-4-8 разумът е дар от безкрайния дух и напълно еднакво функционира в различните среди. Смъртните притежават аналогичен разум независимо от някои структурни и химически особености, характеризиращи физическата природа на волевите създания на локалните системи. Независимо от личностните или физическите планетарни различия, умственият живот на всички разнообразни категории смъртни е твърде сходен, както и началният етап на техния път след смъртта. 565,1-4,9-4,9 но смъртният разум не може да се спаси без безсмъртния дух. Разумът на човека е смъртен, безсмъртен е само посветеният му дух. Продължаването на живота зависи от одухотворяването с помощта на настройчика, зависи от раждането и еволюцията на безсмъртната душа. Най-малкото, не трябва да се е развил антагонизъм към мисията на настройчика, оказване на влияние върху духовната трансформация на материалния разум. 5. Планетарните групи смъртни. 565,2-4,9-5-1 адекватното изобразяване на планетните групи смъртни е свързано с определени трудности поради това, че вие почти не ги познавате, а също така и предвид изобилието от разновидности. При все това смъртните създания могат да бъдат изучавани от много гледни точки. Ето някои от тях. 565,3-4,9-5-2-1 приспособяване към планетната среда. 565,4-4,9-5-3-2 типове мозък. 565,5-4,9-5-4-3 типове възприемане на духа. 565,6-4,9-5-5-4 епохи на планетните смъртни. 565,7-4,9-5-6-5 родствени типове създания. 565,8-4,9-5-7-6 сливане с настройчика. 565,9-4,9-5-8-7 способност за освобождаване от земния живот.
565,10,4,9,5,9 обитаемите сфери на 7-те свръхвселени са населени със смъртни, които едновременно влизат в една или няколко категории на всеки от тези 7 обобщени класа еволюционни създания. Но даже в тези общи класификации не се разглеждат нито такива същества като мицунитните, нито някои други форми на разумен живот. В настоящите повествувания обитаемите светове са представени като населени с еволюционни смъртни създания, но съществуват и други форми на живот. 565,11,4,9,5,1,0,1 Приспособяване към планетарната среда. От гледна точка на приспособяването на създанията към планетарната среда съществуват три общи групи обитаеми светове: група за нормално приспособяване, група за радикално приспособяване и експериментална група. 565,12,4,9,5,1,1 Нормалните приспособявания към планетарните условия се извършват в съответствие с разгледаните преди това общи физически прототипи. Световете на недишащите създания служат като типичен пример за радикално или екстремално приспособяване, но в тази група влизат и други типове. Експерименталните светове обикновено са идеални за типичните форми на живот и на такива десетични планети носителите на живот се стремят да създадат благоприятни модификации на стандартните модели на живот. Тъй като вашият свят се отнася към експерименталните планети, той съществено се отличава от еднотипните сфери на Сатания, на Урантия са се появили много форми на живот, които не се срещат на други места, по същия начин и много разпространени видове отсъстват на вашата планета. 565,13,4,9,5,1,2 Във Вселената Небадон всички светове с видоизменен живот са обединени в една група и образуват специална област на вселенски дела, която се намира под наблюдението на назначени управляващи. Във всички тези експериментални светове вселенските управляващи провеждат периодични инспекции, главата на техния корпус е опитният завършил, известен в Сатания като Табамантия. 566,1,4,9,5,1,3,2 Типове според мозъка. Единствената физическа общност на смъртните е тяхната нервно-мозъчна система. При все това съществуват три основни типа строеж на мозъка – еднодялов, двудялов и тридялов. Урантийците се отнасят към двудяловия тип и са малко по-изобретателни, предприемчиви и склонни към философстване, отколкото еднодяловите смъртни, но до известна степен по-малко духовни, етични и религиозни, отколкото тридяловите категории. Тези различия в строежа на мозъка са характерни и за животните, предшественици на човека. 566,2,4,9,5,1,4 По аналогия с типа кора при главния мозък с две полукълба можете да си създадете представа за еднодяловия тип. Третият дял на мозъка на тридяловите категории най-добре можете да си представите като еволюция на вашия пониш или рудиментарен мозък, развил се до такова състояние, когато неговите функции основно се заключават в управление на физическите действия, оставяйки двата висшестоящи дяла за висша дейност, единия за интелектуални функции и другия за съответната духовна дейност на настройчика на съзнанието. 566,3,4,9,5,1,5 Докато земните постижения на еднодяловия тип са леко ограничени в сравнение с двудяловите категории, цивилизациите от по-древните планети, населени със създания от тридяловата група, биха предизвикали изумление в урантийците, а сравнението с тях щеше малко да ви засрами. По отношение на техническото развитие и материална цивилизация, и даже на развитието на интелект, световете на двудяловите типове са способни да се сравняват с сферите, населени със създания с тридялов мозък. Но по отношение управлението от разума, а също и по отношение на развитието на взаимодействието между интелекта и духа вие стоите малко по-ниско. 566,4,4,9,5,1,6 Всички подобни сравнителни оценки, засягащи интелектуалния прогрес или духовните постижения, трябва в пълна степен да отчитат планетарната възраст. Много, изключително много зависи от възрастта, от помощта на биологичните усъвършенствователи и от последващите мисии на различните категории божествени синове. 566,5,4,9,5,1,7 Макар че тридяловите типове са способни за достигане на малко по-висок стадий на планетна еволюция, отколкото еднодяловите и двудяловите категории, всички притежават един и същи тип жизнена плазма, а тяхната планетарна дейност е крайно еднотипна и в много отношения протича така, както и при хората на Урантия. Тези три типа смъртни са разпространени във всички светове на локалните системи. В повечето случаи планетарните условия почти не влияят върху решенията на носителите на живота да внедрят една или друга категория в този или онзи свят. Те по собствено усмотрение съставляват и изпълняват съответните планове. 566,6,4,9,5,1,8 Тези три категории притежават равни възможности за възход. По пътя на своето развитие всяка от тях е длъжна да се издигне по същата тази стълбица за интелектуално развитие и да преодолее еднакви духовни изпитания. Системното управление на тези различни светове и свръхуправлението на ниво съзвездие са абсолютно еднакви, даже режимите на планетарните принцове са идентични. 566,7,4,9,5,1,9,3 Типове според възприемането на духа. Съществуват три типа устройство на разума по отношение на връзката с духовните светове.
Тази класификация няма отношение към еднодяловия, двудяловия и тридяловите категории смъртни. Тя засяга основно жлезите, поточно устройството на някои жлези, сравними с хипофизата. На едни планети създанията имат една жлеза, на други – две, както на Урантия, докато при обитателите на сфери от третия тип има три такива уникални тела. Тези различни химически свойства несъмнено влияят на вроденото въображение и духовната възприемчивост. 566,8495,20 по типа духовно възприятие 65% се отнасят към втората група, както и урантийските раси. 12% принадлежат към първия тип по своята природа. По-малко възприемчив, докато 23% проявяват голяма предразположеност към духовната активност в течение на земния живот. Но тези различия не се съхраняват след естествената смърт. Всички тези расови особености се отнасят само за живота в плът. 567,1495214. Планетарните епохи на смъртните. Тази класификация е основана на последователността на съдните периоди, имащи отношение към земния статут на човека и приемането от него на небесна помощ. 567,2,49,5,22 животът се внедрява на планетите от носителите на живот, които продължават да наблюдават неговото развитие в течение на известно време след еволюционното появяване на смъртния човек. Преди да напуснат планетата, носителите на живот по съответния ред утвърждават на нея като управител на сферата планетарен принц. Заедно с такъв управител пристигат всички полагащи му се подчинени и помощници и едновременно с неговото пристигане се извършва първият съд над живите и мъртвите. 567,3,49,5,23 с появата на човешки групи този планетарен принц пристига на планетата, за да сложи началото на човешката цивилизация и да организира човешко общество. Вашият свят на хаоса не може да служи като показател за ранните етапи от управлението на планетарните принцове, защото скоро след основаването на такова управление на Урантия вашият планетарен принц, Калигастия, свърза своята участ с бунта на властелина на системата, Луцифер. От тогава еволюцията на вашата планета винаги е била придружавана със сътресения. 567,4,49,5,24 на нормална еволюционна планета расовият прогрес достига своята естествена биологична кулминация в течение на управлението на планетарния принц, скоро след което властелинът на системата изпраща на планетата материален син и материална дъщеря. Тези привнесени същества служат като биологични усъвършенствователи, тяхната простъпка на Урантия още повече усложни историята на планетата. 567,5,49,5,25 след като интелектуалният и нравствен прогрес на човешкия род достигне предела на еволюционното развитие, пристига райски син Авонал с арбитражна мисия. По-късно, когато духовният статут на такъв свят се приближи към естествения предел, планетата се посещава от райски посвещенчески син. Главната цел на посвещенческия син е да установи планетарния статут, да освободи духа на истината за планетарна функция и с това да създаде условия за всеобщо внедряване на настройчиците на съзнанието. 567,6,49,5,26 но и в това Урантия тръгна по свой път. Никой не е идвал във вашия свят с арбитражна мисия и посвещенческият син не принадлежеше към категорията на авоналовците. Вашата планета беше удостоена с изключителната чест да стане смъртна обител на пълновластния син Михаил Небадонски. 567,7,49,5,27 в резултат от служенето на последователните категории на божествените синове в обитаемите светове техните прогресиращи раси започват да се приближават към върха на планетарната еволюция. Такива светове са готови за кулминационната мисия пристигането на троичен синучител. Епохата на синучител става преддверие на завършващата планетарна епоха, еволюционният идеал, ерата на светлината и живота. 567,8,49,5,28 тази класификация на човешките същества ще бъде специално разгледана в едно от следващите повествувания. 567,9,49,5,295 родствени типове създания. Планетите се организират не само вертикално, системи, съзвездия и така нататък. В управлението на Вселената съществуват и хоризонтални класификации по типов, групов и по други признаци. Такова хоризонтално управление на Вселената на първо място се отнася към координацията на еднородната дейност, на развитието на която се оказва независима помощ на различните планети. Тези родствени класи вселенски създания периодически се инспектират от смесения корпус на висшите личности, начело на които стои завършил с богат опит. 568,1,49,5,30 тези фактори на родство се проявяват на всички нива, тъй като еднородните типове съществуват както сред нечовешките личности, така и сред смъртните създания, даже между човешките и свръхчовешки категории. Разумните същества се обединяват по вертикалата в 12 големи групи с по 7 основни подгрупи във всяка. Възможно е координацията на тези по особен начин свързани една с друга групи живи същества да се осъществява за сметка на недокрай разбран метод на върховното същество. 568,2,49,5,316 способност за сливане с настройчика.
Духовната класификация, или групирането на всички смъртни в течение на предшестващото сливане на опита, напълно се определя от отношението на личностния статут към вътрешния таинствен наставник. Почти 90% от обитаемите светове на Небадон са населявани от смъртни, способни да се слеят с настройчика, в сравнение с съседната Вселена, където повече от половината светове се населяват от същества, които са кандидати за вечно сливане с пребиваващите в тях настройчици. 568,3495327. Начини за освобождаване от земен живот. По принцип има само един начин за зараждане на отделен човешки живот в обитаем свят, а именно чрез възпроизвеждане и естествено раждане. Съществуват, обаче, многобройни начини за освобождаване от земния статут и за сливане с устремения към центъра поток, възхождащи към рая същества. 6. Освобождаване от земен живот. 568,4496,1. Всички разнообразни физически типове и планетарни групи смъртни в равна степен се ползват от служенето на настройчиците на съзнанието, ангелите-хранители и различните категории воинства, посланици на безкрайния дух. Всички еднакво се избавят от плътта чрез освобождаването, което донася естествената смърт, и всички еднакво се отправят в емурантийните светове за духовна еволюция и развитие на разума. 568,5496,2. От време на време, по ходатайство на планетарните власти или управители на системи, се осъществяват особени възкресения на съхранилите се спящи смъртни. Такива възкресения се провеждат минимум веднъж на хилядолетие по планетарното времеизчисление, когато не всички, но много от спящите в праха ще станат. Тези особени възкресения позволяват да се мобилизират специални групи от възходящи създания за специфично служене в рамките на програмата за възход на смъртните в локалната Вселена. С тези особени възкресения са свързани както практически основания, така и сантиментални асоциации. 568,6496,3. В продължение на ранните епохи на обитаемия свят мнозина биват призовани в обителските сфери при особени и хилядолетни възкресения, но повечето от съхранилите се създания възстановяват своята личност от началото на новия съден период, свързан с идването на Божествения син за планетарно служене. 568,7,49,6,4,1. Периодически или групов начин за продължаване на живота. С пристигането в обитаемия свят на първия настройчик тук се появяват също така и серафими-хранители, без тях е невъзможно освобождаването от земен живот. В периода на прекратяване на жизнената дейност на съхранилия се спящ смъртен духовните ценности и вечните реалности на неговата нова безсмъртна душа свято се пазят от личния или групов серафим-хранител. 568,8496,5. Груповите хранители, назначени за служене на съхранилия се спящ смъртен, винаги действат заедно с синовете, които идват в световете като съдии. И ще изпрати своите ангели и ще събере своите избрани от четирите страни на света. С всеки серафим, назначен за възстановяване на личността на спящия смъртен, действа върналият се настройчик, тази същата безсмъртна частица на Отеца, която е живяла в смъртния в продължение на неговия живот в плът. Така се възстановява индивидуалността и възкръсва личността. По време на съня на своите подопечни тези очакващи настройчици служат на сферата на божествата. В течение на този промеждутък от време никога не се вселяват в друг смъртен разум. 569,1496,6. Докато в постарите светове обитават високоразвити и високодуховни типове смъртни, практически освободени от емурантиен живот, за ранните етапи на развитие на расите с животински произход са характерни твърде примитивни същества, чиято незрелост не им позволява да се слеят със своите настройчици. Пробуждането на такива смъртни се осъществява от серафим-хранител съвместно с индивидуализираната част от безсмъртния дух на третия източник и център. 569,2496,7. Така съхранилите живота си спящи смъртни от планетарната епоха възстановяват личността си при планетарните обявявания на списъците. Що се отнася до несъхраняващите се личности на сферата, то в такива случаи безсмъртният дух, който трябва да действа заедно с груповите хранители на съдбата, отсъства и това означава прекратяване съществуването на създанието. Макар че съгласно някои от вашите източници мястото на действие на такива събития е планетата на физическата смърт, в действителност всичките се извършват в обителските светове. 569,3496,82. Индивидуални начини за възход. Индивидуалният прогрес на хората се определя от тяхното постепенно достигане и пресичане, усвояване, на седемте космически кръга. Тези кръгове на придвижване на смъртните са нива на съвкупните интелектуални, социални, духовни и космически ценности. Смъртните започват от седмия кръг и се стремят към първия, при което към всички, които достигнат третия кръг, веднага се прикрепват лични хранители на съдбата. Личността на такива смъртни може да се възстановява в емурантия независимо от периодическите или други раздавания на правосъдие. 569,4496,9. В течение на ранните епохи на еволюционния свят само малък брой смъртни застават. Пред съда на третия ден. Но със смяната на една ера с друга расте берут на личните хранители на съдбата, които се прикрепват към развиващите се смъртни, благодарение на което все повече формиращи се създания възстановяват своята личност в първия обителски свят на третия ден след естествената смърт.
такива случаи връщането на настройчика ознаменува пробуждането на човешката душа, което е такова буквално възстановяване на личността на смъртния, както и при масовото оповестяване на списъците при завършването на съдния период в еволюционните светове. 569,5496,10 има три групи възходящи създания на индивидуален възход. По-малко развитите пристигат в изначалния, или първия, обителски свят. По-развитата група може да поеме по емурунтийния път във всеки от промеждутъчните обителски светове, в зависимост от миналите си планетарни успехи. Най-развитата от тези групи фактически започва да придобива емурунтиен опит в седмия обителски свят. 569,6496,113 Възход, обословен от изпитателните приюти. За Вселената пристигането на настройчика означава появата на индивидуалност и всички снабдени с настройчик същества ги очаква справедлив съд. Но тленният живот в еволюционните светове е пълен с неочакваности и много умират в младостта си, без да успеят да изберат райския път. Такива снабдени с настройчици и млади хора следват този от родителите, който притежава по-висок духовен статут, отправяйки се в системния свят на завършилите, изпитателния приют, на третия ден, при особено възкресение или при редовните хилядолетни и завършващи съдната епоха обявявания на списъците. 570,1496,12 децата, които умират в твърде ранна възраст и вследствие на това нямат настройчици на съзнанието, възстановяват своята личност в света на завършващите в локалната вселена едновременно с пристигането на когото и да е от родителите в обителския свят. При раждането му на Земята детето придобива физическа цялостност, но по отношение продължаването на живота всички деца, които нямат настройчици, се смятат за все още свързани с родителите си. 570,2496,13 в надлежното време настройчиците на съзнанието се населват в тези младенци, докато серафическото служене на двете групи деца, чийто възход е обусловен от изпитателните приюти, общо взето е сходно на това на по-напреднания родител или напълно съответства на това на спасения родител, в случай че се спасява само единият от родителите. Независимо от статута на родителите тези, които се издигнат до третия кръг, получават лични хранители. 570,3496,14 подобни изпитателни приюти се намират в сферите за завършващи на ниво съзвездие и във Вселенския център за тези деца, които нямат настройчици и принадлежат към първичния или вторичен модифициран тип на възход. 570,4496,154 Вторични модифицирани типове възход. В тази група влизат прогресивни човешки същества от промеждутъчните еволюционни светове. Като правило те не избягват естествената смърт, но се освобождават от преминаване през седемте обителски свята. 570,5496,16 по-малко съвършените групи се пробуждат в столиците на своите локални системи, минавайки само обителските светове. Промеждутъчната група се отправя в подготвителните светове на съзвездието. Тя пропуска целия емурунтиен режим на локалната система. Още по-късно, в планетарните епохи на духовни стремежи, много съхранили се създания се събуждат в столицата на съзвездието, откъдето започват възхода си към рая. 570,6496,17 но преди каквито и да са създания от тази група да могат да се отправят напред, те са длъжни да се върнат назад, за да станат възпитатели в пропуснатите от тях светове и да придобият богат опит като учители в тези сфери, в които не са били ученици. Впоследствие всичките продължават пътя към рая по общоприетите маршрути за възход на смъртните. 570,7496,185 Първичен модифициран тип възход. Тези смъртни принадлежат към типа еволюционни създания, които се сливат с настройчиците, но обикновено те са характерни за последните етапи на развитие на човека в еволюиращия свят. Тези прославени същества се освобождават от преминаване през вратата на смъртта, тях ги овладява синът и те се преобразуват от числото на живите, в същия миг представяйки се пред пълновластния син в столицата на локалната вселена. 570,8496,19 Тези смъртни се сливат със своите настройчици при живота си в плът и такива слели се с настройчика личности свободно пресичат пространството до обличането си в емурунтийни форми. За сметка на прекия пренос на настройчика тези слели се души се отправят към възкресителните зали на висшите емурунтийни сфери, където придобиват своето изначално емурунтийно одеяние точно така, както и всички останали смъртни, пристигащи от еволюционните светове. 570,9496,20 Този първичен видоизменен начин за възход на смъртните може да се отнася за индивидите от всеки планетарен тип, обхващайки както нисшите, така и висшите етапи от развитието на световете, където става сливането на създанията с настройчиците, но той най-често се използва в по-старите сфери, извлекли полза от многобройните посещения на божествените синове. 570,10496,21 С утвърждаването на планетата в светлината и живота много създания отиват във вселенските емурунтийни светове посредством първичния модифициран тип пренос. Още по-късно, с настъпването на високоразвитите етапи на устойчиво съществуване, когато повечето от напускащите сферата смъртни влизат в този клас, планетата се смята за принадлежаща към този тип. Естествената смърт става все по-рядко явление в тези сфери, отдавна утвърдили се в светлината и живота.
571,1,49,6,22, представено от Мелхиседек на Йерусалимското училище за планетарно управление. Книгата Урантия. Документ 50. Планетарните принцове. 572,1,50,1, макар че планетарните принцове принадлежат към категорията на синовете Ланунандек, тяхната дейност е толкова специализирана, че обикновено се обособяват в отделна група. След преминаването на атестация от Мелхиседек като вторични Ланунандек, тези синове на локалната вселена се приемат в резерв на своята категория, намираща се в сторицата на съзвездието. От тук властелинът на системата ги изпраща за изпълнението на различни задачи и евентуално ги насочва в обитаемите светове като планетарни принцове за управление на еволюиращите обитатели на световете. 572,2,50,2 за властелина на системата като сигнал за назначаването на управител на конкретната планета служи приемането на молбата на носителите на живот да изпратят глава на администрацията, който би действал на тази планета, света, където те са основали живот и са се здобили с появата на разумни волеви създания. На всички планети, населени с еволюционни смъртни създания, има планетарни управители от тази категория синовство. 1. Мисията на принцовете. 572,3,50,1 Планетарният принц и помагащите му събратя представляват максимално личностно сближаване с примитивните създания на времето и пространството, с изключение на инкарнацията, на което е способен вечният син на рая. Разбира се, синът създател е свързан с създанията на сферата чрез своя дух, но планетарният принц е последният от категорията на личностните синове, свързващи рая с хората. Безкрайният дух се сближава с човека в лицето на хранителя на съдбата и другите ангелски същества. Съобщият баща живее в човека чрез доличностното присъствие на таинствения наставник, но планетарният принц представлява последният опит на вечния син и неговите синове да се приближат до вас. В новия обитаем свят планетарният принц е единственият представител на пълната божественост, тъй като произхожда от сина създател, потомък на всеобщия баща и вечния син, и божествената попечителка, вселенската дъщеря на безкрайния дух. 572,4,50,1,2 Принцът на новия обитаем свят е обкръжен от корпуса на преданите помощници и сътрудници и голям брой попечителски духове. Но управляващият корпус на такива нови светове трябва да се състои от по-низки категории системни управляващи, притежаващи вродена способност към съчувствие и разбиране на планетарните трудности и проблеми. И всички тези усилия по предоставянето на еволюционния свят на отзивчивите ръководители са съпроводени с растящата опасност, че тези близки до човека личности могат да се отклонят от истинския път чрез възвисяване на собствения разум над волята на висшите управители. 572,5,50,1,3 Бидейки единствени представители на божествеността на индивидуалните планети, тези синове се подлагат на сурови изпитания и за нещастие Небадон вече преживя няколко въстания. При създаването на властелините на системи и планетарните принцове се извършва персонализация на концепцията, която вече значително се отличава от всеобщия баща и вечния син, и съществува растяща опасност от загуба на чувство за мярка по отношение на собствената значимост и голяма вероятност от погрешно разбиране на ценностите и взаимовръзките между различните категории божествени същества и иерархията на тяхната власт. Това, че отецът не присъства лично в локалната вселена, също се явява определено изпитание на вярата и предаността на всички тези синове. 573,1,50,1,4 Но принцовете на световете рядко претърпяват неуспех в своите мисии по организацията на обитаемите сфери и тяхното управление. Техният успех съществено облегчава последващите мисии на материалните синове, които пристигат, за да управляват първобитните хора в световете на повисока форма на живот. Тяхното управление внася и огромен принос в подготовката на планетата за пристигането на райските божии синове, явяващи се в последствие, за да съдят световете и да откриват успешно нови съдни периоди. 2. Планетарната администрация. 573,2,50,2,1 На ниво Вселена всички планетарни принцове са подвластни на главния управляващ на Михаил, Гавриил, докато по отношение на непосредствените пълномощия те се подчиняват на административните разпореждания на властелините на системи. 573,3,50,2,2 Във всеки момент планетарните принцове могат да се обърнат за съвет към Мелхиседек, техните бивши възпитатели и вдъхновители. Но те не са задължени да молят за поддръжка и ако принцовете сами не се обръщат за такава помощ, Мелхиседек не се намесват в планетарното управление. Освен това тези управители на световете могат да използват мненията на съвета на 24-мата, състоящ се от същества, населяващи посвещенческите светове на системата. Сатания всички членове на този съвет по-настоящем са местни жители на Урантия. Аналогичният му съвет на 70-те, намиращ се в сторицата на съзвездието, също се състои от бивши обитатели на еволюционните светове. 573,4,50,2,3 На ранните и неустойчиви етапи на развитие управлението на еволюционните планети е в значителна степен автократично. Планетарните принцове набират специализирани групи помощници измежду съществата, влизащи в корпуса на планетарните помощници.
Обикновено непосредственото обкръжение на принцовете е Висшият съвет на 12-те, но в различните светове, както съставът на такъв съвет, така и подборът на влизащите в него същества могат да варират. Освен това, сред помощниците на планетарния принц може да има едно или няколко същества от трета категория на тази група синовство и понякога, в определени светове, член на неговата собствена, вторична категория Ланунандек. 573,5-50-2-4 целият персонал на управителя на света се състои от личности на безкрайния дух, а също и от някои типове висши еволюционни същества и възходящи смъртни от другите светове. Такъв персонал обединява средно 1000 същества. С развитието на планетата числеността на този корпус планетарни помощници може да нарасне до 100 000 и повече. Когато възникне нужда от нови помощници, на планетарните принцове е достатъчно само да се обърнат към своите братя, властелините на системи, които незабавно удовлетворяват такива молби. 573,6-50-2-5 планетите се отличават съществено една от друга по своя характер, организация и управление, но за всички се предвиждат съдилища. Съдебната система на локалната вселена води началото си от съдилищата на планетарния принц, които се оглавяват от един от членовете на неговия персонал. Решенията на такива съдилища отразяват във висша степен бащинско и отзивчиво отношение. Всички проблеми, излизащи извън рамките за управление на обитателите на планетата, трябва да се изнасят на обсъждане в съдилищата от по-висока инстанция, но планетарните дела основно се решават по лично усмотрение на принца. 574,1-50-2-6 миротворческите комисии по особени поръчения обслужват и допълват съдилищата, а заключенията на тези миротворци могат да се отнасят както до духовни, така и до физически управляващи. Но нито едно произволно решение не се привежда в изпълнение без одобрението на бащата на съзвездието, тъй като всевишните управляват над царствата на хората. 574,2-50-2-7 служещите на планетата регулатори и преобразователи също са способни да сътрудничат с ангелите и другите категории небесни създания, правейки тези същества видими за смъртните. В особени случаи серафическите помощници и даже Мелхиседек са способни да стават и действително стават зрими за обитателите на еволюционните светове. Основната цел за привличане на възходящи смъртни от столицата на системата в персонала на планетарния принц е да бъде уредено общуването с обитателите на сферата. 3. Телесният персонал на принца. 574,3-50-3-1 отивайки в млад свят, планетарният принц обикновено взема със себе си група доброволци от числото на възходящите същества от столицата на локалната вселена. Тези възходящи същества съпровождат принца като съветници и помощници в ранните етапи на усъвършенстване на расите. Корпусът на материалните помощници представлява свързващо звено между принца и народите на неговия свят. В разпореждане на орантийския принц Калигастия беше корпус от 100 такива помощника. 574,4-50-3-2 такива помощници доброволци са жители на столицата на системата и нито един не се е слял с вътрешния си настройчик. За настройчиците на такива доброволци се съхранява статутът на постоянно обитание в столицата на системата, докато емурантийните прогресори временно се връщат в бившето си материално състояние. 574,5-50-3-3 носителите на живота, творци на формите, осигуряват на такива доброволци нови физически тела, които те използват по време на своето пребиваване на планетата. Макар че тези личностни форми са неподвластни на обичайните заболявания на сферата, с тях, както и с ранните емурантийни тела, могат да стават определени нещастни случаи от механичен характер. 574,6-50-3-4 обикновено членовете на телесния персонал на принца напускат планетата във връзка с поредния планетарен съд при появяването на сферата на втория син. До тогава те по установената традиция предават своите различни задължения на собственото си потомство и някои високоразвити доброволци от числото на местните жители. В тези светове, където на помощниците на принца се е разрешавало да встъпват в брак с най-развитите групи от местните раси, обикновено ги сменява тяхното потомство, появило се от подобни бракове. 574,7-50-3-5 при помощниците на планетарния принц рядко възникват съпружески връзки с представителите на световните раси, но те винаги встъпват в брачни отношения един с друг. От такъв съюз се появяват два класа същества, първичен тип промеждутъчни създания и някои висши типове материални създания, които остават прикрепени към персонала на принца, след като техните родители напуснат планетата след пристигането на Адам и Ева. Тези деца встъпват в полови отношения с смъртните раси освен в изключителни ситуации, но и в такива случаи това става по указание на планетарния принц, техните деца, внуците на телесния персонал, по своя статут се отнасят към високоразвитите раси на своето време и поколение. Във всички потомци на тези полуматериални помощници на планетарния принц се появяват настройчици. 575,1-50-3-6 след завършването на съдния период, когато такъв, възвърнат в предишното си състояние персонал, е длъжен да се върне в столицата на системата и да продължи движението си по райския път, тези възходящи създания застават пред носителите на живот, за да напуснат своите материални тела. Те се потопяват в съня на прехода и се пробуждат вече свободни от своето материално одеяние и облечени в емурантийни форми,
готови за серафически пренос назад, в столицата на системата, където ги очакват отделилите се от тях настройчици. Те изостават от своя Ярусемски клас за цял един съден период, но вече притежават уникален и необичаен опит, с който може да се похвали далеч не всеки възходящ смъртен. 4. Планетарната столица и училищата. 575.2.5.0.4.1. Още в ранния стадий на своята дейност, телесният персонал на принца създава планетарни училища за възпитание и култура за обучаване на най-добрите представители на еволюционните раси, които впоследствие се изпращат при своите народи, за да им предадат своите прогресивни навици. Тези училища на принца са разположени в материалната столица на планетата. 575.3.5.0.4.2. Значителна част от физическата работа, свързана с устройството на столичния град, се изпълнява от телесния персонал. Такива столични градове или селища от ранната епоха на планетарния принц съвсем не приличат на това, което биха могли да си представят смъртните на Урантия. В сравнение с по-късните векове те са примитивни и се характеризират с природни украшения и относително прогресивно материално строителство. Всичко това се отличава от системата на управление на Адам, която се съсредоточава около резиденцията на градината, откъдето персоналът на материалния син провежда своята дейност за благото на расите във втория съден период на Вселенските синове. 575.4.5.0.4.3. В столичното селище на вашия свят всяко човешко жилище е било осигурено с обширен участък земя. Макар че отдалечените племена са продължавали да се занимават с събиране на храна и лов, всички учащи се и учители от училищата на принца са били земеделци и скотовъдци. Времето се разпределяло практически поравно между следните занятия. 575.5.0.4.4.1. Физически труд. Обработка на земята в съчетание със строителство и украсяване на жилищата. 575.6.5.0.4.5.2. Социални дейности. Игрови представления и културни занятия в групи. 575.7.5.0.4.6.3. Приложно образование. Индивидуално обучение в съчетание с подготовка в семейни групи, съпровождано от специализирана подготовка в класове. 575.8.5.0.4.7.4. Професионално обучение. Школи по подготовка за семейен живот и водене на домашното стопанство, школи по изкуства и занаяти, както и класове по подготовка на учители в областта на светското образование, култура и религия. 575.9.5.0.4.8.5. Духовна култура. Братството на учителите, просвещаването на детски и юношески групи и подготовката на приемни деца, местни от дадения свят, като мисионери за своите народи. 575.10.5.0.4.9. Смъртните същества са неспособни да видят планетарния принц. Утвърждаването на влизащите в неговия персонал полуматериални същества трябва да се приеме на доверие. Но тези училища за култура и обучение са добре приспособени за удовлетворяването на потребностите на всяка планета и скоро между човешките раси възниква остро и похвално съперничество в стремежа им да попаднат в тези различни образователни учреждения. 575.11.5.0.4.1.0. Постепенно такъв всемирен център за култура и прогрес разпространява своето възвисяващо и цивилизуващо влияние на всички народи, бавно, но сигурно преобразувайки еволюционните раси. Междувременно образованите и одухотворени деца на окръжаващите народи, приемните деца, получили подготовка в училищата на принца, се връщат в своите племена, където по силата на своите възможности организират нови перспективни центрове за образование и култура, които те водят по програмата на училищата на принца. 576.1.5.0.4.1.1. На Урантия такива планове за планетарен прогрес и културна революция вече се развивали по най-успешен начин, когато всичките били внезапно и безславно прекратени от участието на Калигастия в бунта на Луцифер. 576.2.5.0.4.1.2. За мен един от най-дълбоко шокиращите епизоди, свързани с това въстание, стана дълбокото вероломство на Калигастия, син от моята категория, който съзнателно и със зла умисъл системно е извръщавал възпитанието и изкривявал обучението във всички планетарни училища на Урантия, действащи в това време. Гибелта на тези училища беше бърза и окончателна. 576.3.5.0.4.1.3. Много от потомците на възходящите създания, влизащи в материализирания персонал на принца, запазили своята лоялност и напуснали редовете на Калигастия. Тези верни създания са получили поддръжката на попечителските Мелхиседек на Урантия и по-късно техните потомци. Направили много за съхраняването на планетата на представата за истина и праведност. Усилията на преданите проповедници помагали да се предотврати пълното изчезване на духовната истина и справедливост на Урантия. Тези безстрашни души и техните потомци пазели знанието за властта на Отеца и запазили за световните раси представата за последователните съдни периоди, които са се откривали на планетата от различните категории божествени синове. 5. Прогресиращата цивилизация. 576.4.5.0.5.1. Преданите принцове в обитаемите светове постоянно служат на планетите на своето първоначално назначение.
Райските синове и съдните периоди се сменят един друг, но успешно действащият планетарен принц продължава да остава управител на своята сфера. Неговият труд не зависи от мисията на висшите синове, защото неговата цел е да спомага за развитието на планетарна цивилизация. 576,5502 едва ли ще се намерят две планети с еднакво развити цивилизации. Особеностите в еволюцията на смъртните съществено се отличават в различните светове. Независимо от тези многобройни варианти на физическо, интелектуално и социално развитие на планетите всички сфери, прогресират в някои напълно определени направления. 576,6503 под милосърдното управление на планетарния принц, което се разширява от материалните синове и се маркира от периодическите мисии на райските синове, смъртните раси на обичайния пространствено-временен свят преминават през 7-те последователни епохи. Епоха на препитание. Дочовешките създания и ранните раси на първобитния човек са най-вече загрижени за прехраната. Развиващите се същества прекарват всичките си будни часове или в търсене на храна, или в сражения, настъпателни или отбранителни. Търсенето на храна е главна грижа на тези далечни предшественици на последващата цивилизация. 576,8502. Ера на безопасност. Щом на първобитния ловец му остане време след търсенето на храна, той посвещава отдиха си на осигуряването на своята безопасност. Все повече внимание се отделя на военното дело. Укрепват се жилищата и клановете се обединяват поради общия страх и насаждането на ненавист към чуждите групи. Самосъхранението е стремеж, който винаги следва самоосигуряването. 577,1506. Ерата на материалния комфорт. След частичното решаване на проблемите, свързани с препитанието и осигуряването на определена степен на безопасност, се появява отдих, който се използва за повишаване на личния комфорт. Разкошът и необходимостта се състезават помежду си в борбата за централното място в човешката дейност. Такава епоха твърде често се характеризира с тирания, нетърпимост, лакомия и пиянство. Послабите елементи от расите са склонни към излишества и жестокост. Постепенно посилните и правдолюбиви елементи на развиващата се цивилизация покоряват тези търсещи удоволствия слабоволни същества. 577,2507,4. Търсене на знания и мъдрост. Храната, безопасността, удоволствията и отдихът създават основата за развитието на културата и разпространяването на знания. Използването на знанията води към мъдрост, а когато културата става способна да се усъвършенства и извлича полза от натрупания опит, се появява истинската цивилизация. Обществото като преди се владее от грижите по препитанието, безопасността и материалния комфорт, но много далновидни индивиди изпитват жажда за знания и мъдрост. Всяко дете получава възможност да се учи на практика, образованието става девиз на такива епохи. 577,3505. Епоха на философия и братство. Когато смъртните се научат да мислят и започват да извличат полза от опита, в тях се появява склонност към философията те. Започват да разсъждават и да демонстрират проницателността на своите съждения. Обществото на тази епоха става етично, а смъртните на такава ера – истински нравствени същества. Мъдрите и нравствени същества са способни да създадат в такъв прогресивен свят човешко братство. Етичните и нравствени същества са способни да се научат да живеят, следвайки златното правило, постъпвай спрямо другите така, както искаш да постъпват с теб. Бър. 577,4505596. Епоха на духовни стремежи. Когато са преминати физическият и интелектуалният етапи на развитие, еволюиращите смъртни рано или късно достигат такава дълбочина на разбиране, която ги заставя да се стремят към духовно удовлетворение и космическо постижение. Религията завършва своя възход от емоционалните области на страха и предразсъдъците към високите нива на космическата мъдрост и личния духовен опит. Образованието се издига до постигането на знания, а културата прониква в космическите взаимовръзки и истинските ценности. Такива еволюиращи смъртни са истински културни, истински образовани и във възвишения смисъл познали Бога. 577,5505107. Ерата на светлината и живота. Тази ера е върхът на сменящите се една с друга епохи на физическа безопасност, интелектуално развитие, социална култура и духовни придобивки. Сега човешките постижения се сливат, те са взаимосвързани и проникнати от космическо единство и безкорисно служене. Като се изключат ограниченията, поставени от крайната същност и материалните възможности, няма предел. За еволюционните постижения на прогресиращите поколения, следващи едно след друго в тези възвишени и устойчиви светове на времето и пространството. 577,6505111 прослужилите на своите сфери в течение на последователните съдни периоди за света.
провеждани при сменящите се една с друга епохи на планетарен прогрес, планетарни принцове се възвисяват до положението на планетарни владетели при поставяне началото на ерата на светлината и живота. 6. Планетарната култура. 578,1506-1 изолираността на Урантия не ни позволява да се заемем с представянето на много подробности от живота и условията на съществуване на вашите съседи от Сатания. В настоящите повествувания ние сме ограничени от условията на планетарната карантина и изолацията на системата. Във всеки опит да просветим смъртните на Урантия ние трябва да следваме тези ограничения, макар че в пределите на позволеното вие сте информирани за прогреса на обичайния еволюционен свят и сте способни да сравните пътя на такъв свят със съвременното състояние на Урантия. 578,2506-2 Развитието на цивилизацията на Урантия не се отличава толкова съществено от другите светове, изпитващи нещастието на духовната изолация. Но в сравнение с лоялните светове на Вселената вашата планета представлява изключително объркала се и изоставаща във всички аспекти на интелектуалния прогрес и духовните постижения. 578,3506-3 Поради нещастията, постигнали вашата планета, урантийците са лишени от възможността да разберат много от това, което е свързано с културата на нормалните светове. Но вие не трябва да си представяте еволюционните светове, даже най-идеалните от тях, като сфери, на които цари лек, безметежен живот. Ранните периоди на съществуване на смъртните раси винаги са свързани с борба. Съвършените усилия и вземането на решения са важно условие за придобиването на ценностите, необходими за продължаването на живота. 578,4506-4 Културата предполага определено качество разум. Невъзможно е да повишиш културата, без да възвисиш разума. Високоразвитият интелект ще се стреми към възвишена култура и ще намери пътя за постигането на своята цел. Изостаналите умове ще отхвърлят висшата култура, даже ако тя им бъде предоставена в готов вид. Освен това много зависи от последователните мисии на божествените синове и степента на просветеност при настъпването на съответните съдни периоди. 578,5506-5 Не бива да забравяте, че поради бунта на Луцифер всички светове на Сатания в течение на вече 2000 години се намират под духовната възбрана на Норлатядек. И ще са необходими много епохи за отстраняването на възникналите в резултат от бунта прегради, греха и разкола. Вашият свят все още продължава да следва необичайния и изменчив път, който е следствие от двойната трагедия, възстаналия планетарен принц и падналия материален син. Даже посвещаването на Христос Михаил на Урантия не е довело до незабавно отстраняване на преходните последствия от тези дълбоки грешки на ранните стадии от управлението на света. 7. Наградата за изолацията. 578,6507-1 На пръв поглед може да изглежда, че Урантия и другите изолирани светове са крайно нещастни, тъй като са лишени от благотворното присъствие и влияние на такива свръхчовешки личности като планетарния принц, материалния син и материалната дъщеря. Но изолацията на тези сфери предоставя на техните раси уникалната възможност за проявяване на вяра и развиване. На изключителното качество, увереност в космическата надеждност, която не зависи от зрението или от някакво материално основание. В крайна сметка смъртните създания, пристигнали от планети, намиращи се вследствие на бунта под карантина, могат да се окажат изключително щастливи същества. Ние открихме, че на такива създания още на ранния етап от техния възходящ път се доверяват многобройни специални задачи, свързани с участието в космически проекти, за успешното изпълнение на които първостепенно значение имат безграничната вяра и пълното доверие. 579,1507-2 В Ярусен възходящите създания от тези изолирани светове заемат отделен жилищен сектори са известни като агондонтери, което означава еволюционни волеви създания, способни да вярват, без да виждат, запазвайки устойчивост в изолация и даже в самота да удържат победа над непреодолимите трудности. Това функционално групиране на агондонтерите се съхранява в продължение на целия възход в локалната вселена и пресичането на свръхвселената. Той изчезва по време на пристигането в Хавона, но веднага отново се възобновява при достигането на рая и е ясно изразено в корпуса на смъртните завършили. Табамантия е агондонтер със статут на завършил, съхранило се създание от една от попадналите под карантина сфери, участващи в най-първия бунт във вселените на времето и пространството. 579,2507-3 В продължение на целия възход към рая след усилието следва награда, както след. Причината в следствието. Такива награди отделят индивида от масата, осигуряват неповторимостта на опита му и повишават разностранността на пределните възможности на колективния корпус на завършилите. 579,3507-4 Представено от вторичен син Ланонандек, член на резервния корпус. Книгата Урантия. Документ 51. Планетарните адамовци. 580,1510-1 В течение на съдния период на планетарния принц първобитният човек достига предела на естественото еволюционно развитие и това биологично постижение е критерий, позволяващ на властелина на системата да изпрати в такъв свят представители на втората категория синовство – биологичните усъвършенствователи.
Тези синове, които обикновено са двама, материален син и материална дъщеря, обикновено са известни на планетата като Адам и Ева. Първосъздаденият материален син на Сатания е Адам и тези, които се изпращат в системата като биологични усъвършенствователи, винаги носят името на този първи, изначален син от своята категория. 580,2510,2 тези синове са материалният дар на сина създател за обитателите на световете. Заедно с планетарния принц те остават на планетата на своето назначение в течение на цялото еволюционно развитие на сферата. На планета, имаща планетарен принц, такова начинание не е свързано с особен риск, но на отстъпническа планета, на сфера, която няма духовен вожд и е лишена от междупланетна връзка, подобна мисия е съпроводена с огромна опасност. 580,3510,3 Макар че не можете да очаквате придобиването на изчерпателни знания за труда на тези синове във всички светове на Сатания и други системи, някои повествувания са посветени на по-подробното описание на живота и опита на интересуващите ни Адам и Ева, пристигнали от корпуса за биологични усъвършенствователи на Ярусен, за да издигнат урантийските раси на нова степен на развитие. Независимо от това, че идеалният план за подобряване на вашите изконни раси не успя, мисията на Адам не беше напразна. Дарът, получен от Урантия в лицето на Адам и Ева, донесе огромна полза и както сред техните събратя, така и в небесните съвети, техният труд не се смята за пълен провал. Едно, произход и природа на материалните божии синове. 580,4511 материалните, или разнополови, синове и дъщери са потомци на сина създател. Вселенският майчински дух не участва в създаването на такива същества, предназначени за функционирането в еволюционните светове като физически усъвършенствователи. 580,5511-2 материалната категория синовство не е еднородна по цялата локална вселена. Във всяка локална система синът създател създава само една двойка такива същества. Изначалните двойки са различни по своята природа, защото се създават в съответствие с жизнените прототипи на съответните системи. Това е необходимо условие, тъй като в противен случай потенциалът за възпроизводство на Адам би бил несъвместим с съответстващия потенциал на развиващите се смъртни същества. Пристигналите на Урантия Адам и Ева са произлезли от първосъздадената двойка материални синове на Сатания. 580,6511-3 Ръстът на материалните синове е от 2,5 до 3 метра, а техните тела светят с лъчезарна светлина с виолетов оттенък. Макар че по тяхното материално тяло циркулира материална кръв, в допълнение към това те се хранят с божествена енергия и се насищат с небесна светлина. Тези материални синове, адамовците, и материални дъщери, евите, са равни един на друг, различават се само по пола и някои химически компоненти. Те са равни, но различни, бидейки мъж и жена, те се допълват един друг и са предназначени за съвместно изпълнение на почти всички свои задачи. 581,1514 материалните синове използват двойна система за хранене, те наистина са двойнствени. По своята природа и строеж, подобно на физическите същества на сферите, употребяват материална енергия, а тяхното безсмъртно съществуване изцяло се поддържа от прякото и автоматично усвояване на някои укрепващи космически енергии. Ако синовете от тази категория не се справят със своята мисия или се вдигнат на съзнателен и преднамерен бунт, те се изолират, лишават от връзка с вселенския източник на светлина и живот. След това те практически стават материални същества, на които е съдено да застанат на пътя на материалния живот в света на своето назначение и дочакват решението на вселенските съдии. Накрая планетарният път на нещастния или неблагоразумен материален син или материална дъщеря ще бъде прекъснат с физическа смърт. 581,2511 изначалните или непосредствено създадени Адам и Ева са били безсмъртни по силата на вродени качества точно така, както и всички останали категории синовство на локалната вселена, но на техните синове и дъщери е свойствено намаляване потенциала на безсмъртие. Изначалната двойка е неспособна да предаде по наследство абсолютно безсмъртие на своите синове и дъщери. Продължаването на живота на тяхното потомство зависи от целостността на интелектуалната синхронност с контура на гравитацията на разума, този контур се подчинява на духа. За цялата история на Сатания бунтовете и простъпките са довели до загубата на 13 планетарни адамовци и 681204 материални синове, изпълняващи по-малко отговорни поръчения. Повечето случаи на такова отстъпничество са станали при бунта на Луцифер. 581,3511,6 Макар че материалните синове се смятат за постоянни жители на столиците на системите, даже тогава, когато се отправят с нисходящи мисии в еволюционните светове, те не притежават настройчици на съзнанието, но именно в такава дейност те придобиват емпиричните качества, необходими за снабдяването им с настройчик и възход към рая. Тези уникални и поразително полезни същества са съединителните звена между физическите и духовни светове. Те са концентрирани в столицата на системата, където създават потомство и продължават да живеят като материални обитатели на сферата, откъдето ги изпращат в еволюционните светове. 581,4511,7 За разлика от другите създадени синове за планетарно служене, синовете от
Материалната категория по своята природа не са невидими за такива материални създания, каквито са обитателите на Урантия. Тези божии синове могат да бъдат виждани и разбирани, а те на свой ред могат действително да общуват с създанията на времето и даже да създават с тях общо потомство, макар че такава роля за биологично усъвършенстване обикновено се изпълнява от потомците на планетарните адамовци. 581,5, 5, 1, 1, 8 в Йерусалим лоялните деца, на които и да са Адам и Ева, са безсмъртни, но потомството на материалния син и материалната дъщеря, създадено след пристигането им на еволюционната планета, не притежава такава гаранция срещу естествена смърт. След повторната материализация на тези синове в еволюционния свят за изпълнение на функциите по възпроизводството, механизмът за предаване на живот се изменя. Носителите на живот преднамерено лишават планетарните Адам и Ева от способността да пораждат безсмъртни синове и дъщери. Адам и Ева, пристигнали с планетарна мисия и недопускащи простъпки, могат да живеят безкрайно, но в определени предели продължителността на живота на техните деца постепенно се съкращава с всяко ново поколение. 2. Пренос на планетарните адамовци. 582,1, 5, 1, 2, 1, получавайки съобщение за това, че поредният обитаем свят е постигнал физическа еволюция, властелинът на системата провежда в столицата на системата съвещание с корпуса на материалните синове и дъщери. След обсъждане на потребностите на такъв обитаем свят се избират двама доброволци, Адам и Ева от старшия корпус на материалните синове, готови да тръгнат на неизвестно пътешествие, да се потопят в дълбокия сън, предхождащ серафимирането и преноса от родната сфера за съвместното им служене в новия свят, сферата на нови възможности и нови опасности. 582,2, 5, 1, 2, 2 адамовците и евите са полуматериални създания и като такива не могат да бъдат пренасени от серафими. Преди да бъдат серафимирани за преноса в света на назначението им, те трябва да преминат през дематериализация в столицата на системата. Транспортните серафими са способни да провеждат такива изменения в материалните синове и други полуматериални същества, които им позволяват да преминат серафимиране и да бъдат доставени от един свят в друг свят или система. За подготовката за такъв пренос са необходими около 3 дни стандартно време и се изисква участието на носителите на живот за възвръщане на дематериализираното същество в нормално състояние след завършването на серафическия пренос. 582,3, 5, 1, 2, 3, макар че съществува метод за дематериализация, подготвящ адамовците за пренос от Йерусалим в еволюционните светове, няма еквивалентен метод, който би позволил да бъдат взети от такива светове, с изключение на ситуацията, когато се налага да се евакуира цяла планета. В такъв случай се осъществява дематериализация за всички тези, които могат да бъдат спасени. Ако се случи така, че някаква космическа катастрофа обрича на гибел планетарното съществуване на развиващата се раса, Мелхиседек и носителите на живот внедряват метод на дематериализация на всички спасили се създания и с помощта на серафически пренос тези същества се преместват в новия свят, подготвен за продължаването на тяхното съществуване. Еволюцията на човешката раса, зародена някога в света на пространството, трябва да продължава независимо от физическото спасяване на планетата, но се предполага, че в течение на еволюционните епохи планетарните адамовци и еви не напускат своя избран свят. 582,4, 5, 1, 2, 4 след пристигането на планетата на своето назначение материалните син и дъщеря възстановяват материалния си облик под ръководството на носителите на живот. Целият процес заема от 10 до 28 урантийски дни. В течение на цялото възстановяване се запазва безсъзнателното състояние на серафическия пренос. След възсъздаването на физическия организъм тези материални синове и дъщери, станалите тяхна родина нови светове, се появяват всъщност точно такива, каквито са били преди да преминат през дематериализацията в Йерусалим. 3. Адамическите мисии. 582,5, 5, 1, 3, 1 в обитаемите светове материалните синове и дъщери създават свои градини резиденции, при което скоро започват да им помагат техните собствени деца. Обикновено мястото за градината се избира от планетарния принц, а неговият телесен персонал изпълнява голяма част от подготвителната работа, като оборудва резиденцията с помощта на много представители на поразвитите местни раси. 583,1, 5, 1, 3, 2 тези едемски градини се наричат така в чест на Едемия, столицата на съзвездието, а също така и за това, защото са създени по образец на ботаническото великолепие на столичния свят на всевишните отци. Обикновено такава градина резиденция се намира в уединен район близо до тропическата зона. В обичайния свят те представляват възхитителни творения. Съвършено. Невъзможно вие да съдите за тези великолепни центрове на културата по откъслечните описания на несполучилата урантийска градина. 583,2, 5, 1, 3, 3 потенциално планетарните Адам и Ева са изчерпващ дар на физическа благодат за смъртните раси. Главната задача на такава привнесена двойка е да се размножава и да усъвършенства децата на времето. Но пряко смесване на кръвта на жителите на градината с останалите обитатели не се извършва. В продължение на много поколения Адам и Ева създават многобройна раса от своята категория и в течение на това време са биологически изолирани от еволюционните смъртни. Така в обитаемия свят се появява виолетовата раса.
583,3513-4 плановете за биологично усъвършенстване на расите се съставят от планетарния принц. И неговия персонал и се претворяват в живота на Адам и Ева. В това отношение вашият материален син и неговата спътница, пристигайки на Урантия, са били поставени в изключително неблагоприятни условия. Каригастия коварно и успешно е противодействал на адамическата мисия, и независимо от това, че попечителските Мелхиседек за Урантия на време са предупредили както Адам, така и Ева за заплашващата ги планетарна опасност, свързана с присъствието на възстаналия планетарен принц, този главен метежник, прибягвайки към коварна интрига, излъгал Едемската двойка и, хващайки ги в капан, ги заставил да нарушат попечителските задължения, възложени им като назрими управители на света. На предателския планетарен принц наистина се отдало да компрометира вашите Адам и Ева, но той не успял да ги въвлече в бунта на Луцифер. 583,4513 ангелите от пети чин, планетарните помощници, се прикрепват към адамическата мисия. И неизменно съпровождат планетарните адамовци в техните непознати планетарни пътешествия. Изначалният корпус обикновено наброява около 100 000 помощника. Когато делото на урантийските Адам и Ева било започнато преждевременно, когато те се отклонили от предопределения план, именно един от серафическите гласове в градината е изразил протест по повод тяхното осъдително поведение. И изложението на този епизод във вашите източници е добра илюстрация за това, как вашите предания са се опитвали да припишат всичко свръхестествено на Господа Бога. Поради това урантийците често са се обърквали относно същността на всеобщия баща, тъй като на него повсеместно са му били приписвани думи и дела на негови партньори и подчинени. В случая с Адам и Ева ангелът на градината бил не някой друг, а главата на планетарните помощници, изпълняващ по това време своите задължения. Този серафим, Солония, възвестил за провала на божествения план и поискал да се върнат на Урантия попечителите Мелхиседек. 583,5513-6 вторичните и промеждутъчните създания са неотменими от адамическите мисии. Както и телесният персонал на планетарния принц, потомците на материалния син и материалната дъщеря съществуват в две категории, техните физически деца и вторичната категория на промеждутъчните създания. Тези материални, макар обикновено невидими, планетарни попечители имат голям принос в развитието на цивилизацията и даже в подчиняването на непокорните малцинства, които могат да се опитат да подронят общественото развитие и духовния прогрес. 583,6513-7 вторичните промеждутъчни създания не бива да се бъркат с първичните, които са се появили скоро след пристигането на планетарния принц. На Урантия повечето от тези промеждутъчни създания са се присъединили към бунта заедно с Каригастия и от времето на Петдесетница са изолирани. Изолирани са също така и много създания от адамическата група, не запазили верността си към планетарната администрация. 584,1513 в деня Петдесетница преданите промеждутъчни създания от първичната и вторичната категория създали доброволен съюз и от тогава, изпълнявайки своите функции в света, съществуват като единен орган. Те служат под ръководството на верните промеждутъчни създания, поред избирани от тези две групи. 584,2513-9 вашият свят е бил посетен от четири категории синове, Каригастия, планетарния принц, Адам и Ева, материалните божии синове, Емакивента Мелхиседек, Саримския мъдрец, по времето на Авраам, и Христос Михаил, който се е явил като посвещенчески райски син. Колко по-ефективно и прекрасно можеше да стане неговото идване, ако Михаил, върховният управител на Вселената Небадон, беше посрещнат във вашия свят от лоялен и действен планетарен принц заедно с предан и умел материален син, всеки от които можеше да направи толкова много за усилване значението както на делото на живота, така и на мисията на посвещенческия син. Но не всички светове са били толкова нещастни като Урантия, а мисията на планетарните адамовци не винаги е била свързана с такива трудности или опасности. В случай на успех те участват в създаването на велик народ, продължавайки да действат в качеството на зрими управляващи на планетарните дела. Още много години, след като такъв свят се утвърди в светлината и живота. 4-6 еволюционни раси. 584,3514-1 на ранния етап от съществуването на обитаемия свят господства червената раса, която обикновено първа достига до човешкото ниво на развитие. Но макар че червеният човек представлява най-древната планетарна раса, следващите след него цветни народи възникват на много ранен стадий от появата на човека. 584,4514-2 ранните раси до някъде превъзхождат следващите. Червеният човек стои малко над индиговочерната раса. Носителите на живота изцяло предават живите енергии на изначалната или червена раса и всяка последваща еволюционна поява на нова група смъртни става за сметка на изначалния дар. Даже телосложението на смъртните има тенденция към влушаване от червената раса към индиговата, макар че сред зелените и оранжеви народи на Урантия са се проявявали неочаквани наследствени признаци на гигантизъм. 584,5514-3 в тези светове, където ги има и шесте еволюционни раси, по-развити са първата. Третата и петата, червена, жълта и синя.
Така еволюционните раси се редуват по отношение на способностите към интелектуален растеж и духовно развитие, макар че втората, четвъртата и шестата раси са относително по-малко надарени. В някои светове народите, представляващи вторичните раси, отсъстват, в много други те са били унищожени. Нещастие за Урантия е била загубата на голяма част от високоразвитата синя раса, ако не се смятат тези признаци, които продължават да съществуват във вашата смесена бяла раса. Загубата на оранжевата и зелената раса не са толкова сериозен проблем. 584,6514 еволюцията на шесте, или трите, цветни раси, при очевидно влошаване на първоначалната надареност на червения човек, осигурява някои крайно желателни изменения в типовете на смъртните и позволява да се появят разнообразни, в противен случай непостижими човешки възможности. Тези модификации оказват благотворно въздействие върху прогреса на човечеството като цяло, при условие, че впоследствие те се усъвършенстват от привнесената адамическа или виолетова раса. На Урантия планът за расово смесване не е бил въплътен в живота в широк мащаб и поради този провал на плана за расова еволюция вие, наблюдаващите само останките от тези ранни раси на Урантия, не можете да разберете много от това, което се отнася до статута на такива народи на някоя обикновена обитаема планета. 585,1514 на началния етап на расово развитие съществува известна тенденция към смесване на червения, жълтия и синия човек, аналогична тенденция се наблюдава сред оранжевата, зелената и индиговата раси. 585,2514 по изостаналите хора обикновено се използват от по-прогресивните раси като работници. С това се обяснява възникването на робство на планетите в течение на ранните епохи. Оранжевият човек обикновено се подчинява на червения и изпада до положението на слуга, а понякога бива унищожаван. Жълтите и червените раси често се отнасят приятелски едни към други, но не винаги. Жълтата раса обикновено поробва зелената, докато синият човек подчинява индиговия. Първобитните раси смятат използването на принудителен труд на своите изостанали събратя за такова нормално явление, за каквото урантийците смятат купуването и продаването на коне и добитък. 585,3514,7 в повечето нормални светове недоброволният труд се прекратява след съдния период на планетарния принц, макар че умствено изостаналите и правонарушителите нерядко продължават да се занимават с принудителен труд. Но на всички нормални сфери такъв тип примитивно робство се отменя скоро след появата на привнесената виолетова, или адамическа, раса. 585,4514,8 на тези 6 еволюционни раси престои да се смесят и възвисят за сметка на привнасенето на кръвта на потомците на адамическите усъвършенствователи. Но докато става смесването на тези народи, най-примитивните и неприспособени в значителна степен се унищожават. Планетарният принц и материалният син, заедно с други, съответстващи на тези функция планетарни власти, определят приспособеността на възпроизводимите наследствени признаци. Сложността на претворяването в живота на такава расова програма на Урантия се заключава в отсъствието на компетентни съдии, които биха могли да направят заключение за биологичната приспособимост или неприспособимост на индивидите, съставляващи расите на вашия свят. Независимо от това препятствие изглежда, че сте длъжни да се съгласите с необходимостта от биологична изолация на вашите най-неприспособени, дефектни, дегенеративни и антисоциални родове. 5. Расово смесване, посвещаване на адамическата кръв, посвещаване на адамическата кръв. 585,5514,1 до пристигането си в обитаемия свят планетарните Адам и Ева получават от своите ръководители подробна инструкция по отношение на най-добрия път за усъвършенстването на съществуващите раси от разумни същества. Не съществува единен план за действие. Много бива оставяно на усмотрението на попечителската двойка и грешки се случват не толкова рядко, особено в такива дезорганизирани и метежни светове като Урантия. 585,6514,5,2 обикновено виолетовите народи се смесват с местните планетарни обитатели само тогава, когато техният брой започва да превишава 1 милион същества. През това време персоналът на планетарния принц провъзгласява пристигането на Земята на Божиите деца, на които предстои да живеят заедно с човешките раси, и хората с нетърпение очакват деня, когато ще им обявят, че притежателите на превъзхождащи расови признаци могат да встъпят в Едемската градина, където синовете и дъщерите на Адам ще ги изберат като еволюционни бащи и майки на новите смесени раси. 585,7514,3 в нормалните светове планетарните Адам и Ева никога не встъпват в брачни отношения с еволюционните раси. Работата по биологичното усъвършенстване е прерогатив на адамическото потомство. Но тези адамити не се разселват сред народите, персоналът на принца доставя в Едемската градина високоразвити мъже и жени за доброволен брачен съюз с потомците на Адам. И в повечето светове се смята за висша чест да бъдеш избран като кандидат за брачни отношения с синовете и дъщерите на градината. 586,1514 от това време нататък междурасовите войни и другите междуродови конфликти започват да спадат и световните раси все по-активно се стремят да удовлетворят изискванията, необходими за признаване и допускане в градината.
В най-добрия случай може да имате само смътна представа за това как такова състояние става център на всяка дейност на нормалната планета. Цялата програма за усъвършенстване на расите рухна още на ранния стадий от нейното претворяване на Урантия. 586,2, 5,1, 5, 5 хората от виолетовата раса живеят в моногамия и всеки еволюционен мъж или жена, съединяващ се с син или дъщеря на Адам, дава клетва да няма други партньори и да възпитава своите деца в еднобрачие. Децата на всеки от тези съюзи получават образование и възпитание в училищата на планетарния принц, след което им се разрешава да се присъединят отново към своите изконни раси за встъпване в брак с избрани групи и високоразвити смъртни. 586,3, 5,1, 5, 6, когато наследствените фактори на материалните синове стават достояние на развиващите се планетарни раси, настъпва нова и велика ера на еволюционен прогрес. В резултат от предаваните по наследство привнесени способности и свръхеволюционни черти следват редица бързи и значителни успехи в установяването на цивилизацията и расовото развитие. За 100 000 години се извършва по-голям прогрес, отколкото за милион години предшестваща борба. Във вашия свят даже с оглед на неуспешното изпълнение на предопределените планове огромен прогрес е бил постигнат от времето на получаването от народите на Урантия на дара на адамическата жизнена плазма. 586,4, 5,1, 5, 7, но макар чистокръвните деца на планетарната Едемска градина да са способни да се съединяват с високоразвити членове на еволюционните раси и така да повишават биологичното ниво на човечеството, смесването с нисшите раси би било неблагоприятно за превъзхождащите генотипове урантийски смъртни. Такава неразумна практика би поставила под заплаха цялата цивилизация на вашия свят. Не постигнали успех в расовата хармонизация по адамическия метод, вие трябва да решавате сега своите планетарни проблеми по подобряване на расата с помощта на други, основно човешки, начини за адаптация и контрол. Шест. Едемическият режим. 586,5, 5,1, 6, 1 в повечето обитаеми светове едемските градини остават величествени културни центрове и в продължение на много векове продължават да функционират като социални модели на планетарно ръководство и практическо водене на делата. Даже на ранните етапи, в периодите на относителна изолация на виолетовите народи, техните училища приемат подходящи кандидати от световните раси, докато промишлените постижения на градината откриват нови пътища за търговски връзки. Така адамовците и евите, а също и тяхното потомство, спомагат за стремителното разпространение на културата и за бързо повишаване от еволюционните раси на техните светове. И всички тези взаимоотношения се укрепяват и затвърждават чрез смесването на еволюционните раси с синовете на Адам, в резултат на което се получава незабавно повишаване на биологичния статут, стимулиране на интелектуалния потенциал и подобряване на духовната възприемчивост. 586,6, 5,1, 6, 2 в нормалните светове градината резиденция на виолетовата раса става втори център на световната култура и, съвместно с столичния град на планетарния принц, дава тон на цивилизацията. Векове продължава едновременното съществуване на столичните училища на планетарния принц и градинските училища на Адам и Ева. Обикновено те се намират немного далеч един от друг и действат във взаимно съгласие. 587,1, 5,1, 6, 3 помислете какво значение би имал за вашия свят намиращият се някъде в Левант всемирен център на цивилизацията, великият планетарен университет на културата, който би действал непрекъснато в течение на 37 000 години. Представете си след това колко висок щеше да бъде само моралният авторитет на такъв старинен център, ако недалеч се намираше друго, подревно огнище за небесно служене, чието традиции се опираха на здрава основа от 500 000 години всеобхватно еволюционно въздействие. В крайна сметка именно обичаите разпространяват идеалите на Едем по целия свят. 587,2, 5,1, 6, 4 училищата на планетарния принц се занимават основно с философия, религия, морал и висши интелектуални и художествени постижения. Училищата в градината на Адам и Ева обикновено са посветени на приложното изкуство, основите на умственото възпитание, социалната култура, икономическото развитие, търговските отношения, физическата подготовка и гражданското управление. С течение на времето тези всемирни центрове се сливат, но понякога такова съединение се осъществява на практика едва с идването на първия син арбитър. 587,3, 5,1, 6, 5 продължаващото съществуване на планетарните Адам и Ева, заедно с чистокръвното ядро на виолетовата раса, придава на едемската култура тази устойчивост на растежа, благодарение на която тя започва да въздейства на световната цивилизация с несъкрушимата сила на традицията. В тези безсмъртни материални синове и дъщери ние се сблъскваме с последното и незаменимо звено, съединяващо Бога с човека, прехвърлено през почти безкрайната пропаст между вечния създател и нишите крайни личности на времето. Пред нас е същество с висок произход, същество физическо, материално и нещо повече, такова като смъртните на Урантия полово създание, способно да вижда и разбира невидимия планетарен принц и да го тълкува на смъртните сфери, тъй като материалните синове и дъщери са способни да виждат всички ниши категории и същества. Те виждат планетарния принц и целия му персонал, видим и невидим.
587,4516 с течение на вековете, чрез смесване на тяхното потомство с човешките раси, същите тези материален син и материална дъщеря започват да бъдат признавани като общи родоначалници на човечеството, общите прародители на сега вече смесените потомци на еволюционните раси. Предполага се, че смъртните, започващи своето съществуване в обитаемия свят, придобиват опит от признаването на 7 бащи. 587,5516 биологичния баща, бащата от плът. 587,6516 бащата на света, планетарния Адам. 587,7516 бащата на сферите, властелина на системата. 587,8516104 всевишния баща, бащата на съзвездието. 587,9516115 вселенския баща, сина създател и висшия управител на локалните творения. 587,10516126 свръхбащите, извечно древните, управляващи свръхвселената. 587,11516137 духа, или бащата на Хавона, съобщия баща, пребиваващ в рая и изпращащ долу своя дух за живот и труд в умовете на низшите създания, населяващи вселената на вселените. 7. Обединено управление. 587,12517 от време на време райските синове авоналовци се явяват в обитаемите светове за изпълнение на съдебните функции. Но първият авонал, пристигащ с арбитражна мисия, поставя началото на четвъртия съден период в еволюционния свят на времето и пространството. На някои планети, където такъв син арбитър се ползва с всеобщо признание, той остава за една епоха, и такъв свят процъфтява под обединеното управление на тримата синове, планетарния принц, материалния син и син арбитър, при което последните двама са видими за всички обитатели на сферата. 588,1517 преди завършването на мисията на син арбитър в нормалния еволюционен свят тук се осъществява съюз на образователната и административната дейност на планетарния принц и материалния син. Това сливане на двойното ръководство на планетата поражда нов ефективен тип управление на света. След заминаването на син арбитър планетарният Адам поема върху себе си планетарното управление на сферата. Така материалният син и дъщеря действат като съвместни управляващи планетата чак до встъпването на света в епохата на светлината и живота. След това планетарният принц се възвисява до положението на планетарен владетел. В течение на тази епоха, за която е характерно високо ниво на развитие, Адам и Ева могат да бъдат наречени съпредседатели на правителството на прославения свят. 588,2517 веднага след основаването на нова единна столица на развиващия се свят, а също и според съответната подготовка на компетентните спомагателни управляващи, в отдалечените части на света и в различни народи се появяват местни столици. До пристигането на сина, откриващ поредния съден период, се създават от 50 до 100 такива регионални подцентъра. 588,3517 планетарният принц и неговият персонал продължават да съдействат за развитието на духовната сфера и философия. Адам и Ева отделят особено внимание на физическия, научния и икономическия статут на света. Двете групи в еднаква степен покровителстват изкуствата, обществените отношения и интелектуалните постижения. 588,4517 към началото на петия съден период в света се установява изумителна система на планетарно управление. Животът на добре управлявана сфера действително въодушевява смъртните обитатели и им носи полза. И само ако орантийците можеха да посетят такава планета, те веднага биха разбрали ценността на тези неща, от които се е лишил вашият свят, заставайки на пътя на бунта и злото. 588,5516 представено от вторичен син Ланонандек, член на резервния корпус. Книгата Орантия. Документ 52. Планетарните епохи на смъртните. 589,1520 от момента на зараждането на живота на една еволюционната планета до нейния окончателен разцвет в ерата на светлината и живота върху сцената на световното действие се сменят поне 7 епохи на човешки живот. Тези последователни епохи се определят от планетарните мисии на божествените синове и в обикновения обитаем свят те настъпват в следния ред. 589,2520,21 човекът в епохата до идването на планетарен принц. 589,3520,32 човекът в епохата след идването на планетарен принц. 589,4520,43 човекът в епохата след идването на Адам. 589,5520,54 човекът в епохата след идването на син арбитър. 589,6520,65 човекът в епохата след идването на посвещенчески син. 589,7520,76
Човекът в епохата след идването на син учител. 589.8.52.087. Ерата на светлината и живота. 589.9.52.09. Щом пространствените светове станат физически приспособени за живота, те биват нанасени в регистъра на носителите на живота и в определения срок тези синове се изпращат на такива планети за инициация на живот. Целият период от зараждането на живота до появата на човека се нарича до човешка ера, предшестваща разглежданите в това повествование последователни епохи на смъртните. 1. Първобитният човек. 589.10.52.1. Едно от времето, когато животното се превръща в човек, който е способен да избира поклонението пред Създателя, и до пристигането на планетарен принц смъртните волеви създания се наричат първобитни хора. Съществуват 6 основни типа или раси първобитни хора и тези раси последователно се появяват по реда на цветовете на спектъра, започвайки от червения човек. Продължителността на времето, което се изразходва за тази еволюция на първобитния живот, се колебае в широки предели в различните светове, от 150 000 години до повече от 1 милион урантийски години. 589.11.52.1. Две еволюционните раси, червена, оранжева, жълта, зелена, синя и индигова, възникват приблизително по това време, когато при първобитния човек се появява прост език и той започва да използва творческо въображение. Към това време човекът вече е привикнал към изправено ходене. 589.12.52.1. Три първобитните хора са издръжливи ловци и свирепи бойци. Законът на тази епоха е физическото оцеляване на най-силните, управлението в този период е изцяло племенно. В много светове, в това число и на Урантия, някои от еволюционните цветни раси се изтриват от лицето на Земята в продължение на ранните расови битки. По-късно оцеляващите обикновено се смесват с привнесената виолетова раса, адамическия народ. 589.13.52.1. 4. В сравнение с последващата цивилизация ерата на първобитния човек представлява положителна, мрачна и кървава страница от историята. Етиката на джунглата и моралът на първобитните гори не съответстват на нормите на по-късните съдни периоди, белязани от дълбооткровената религия и повишеното духовно развитие. В обикновените и неекспериментални светове тази епоха съществено се отличава от аналогичния период на Урантия, за който са били характерни продължителни и изключително жестоки битки. Завършвайки своето пребиваване в първия свят, вие ще започнете да разбирате причините за тази дълга и мъчителна борба в еволюционните светове и с възхода по райския път все по-добре ще постигате мъдростта на такъв очевидно странен опит. Но независимо от всички тези превратности на ранните епохи от съществуването на човека, дейността на първобитните хора вписва в аналите на еволюционния пространствено-времеви свят великолепна и даже героична страница. 590.1.52.1. Петранният еволюционен човек не е интересно създание. Обикновено тези първобитни смъртни обитават в пещери или на скалите. Те също така си правят примитивни хижи от големи дървета. Понякога до придобиването от човека на по-висок тип интелект планетите се наводняват от големи животни. Но още на началния етап на тази ера смъртните се научават да запалват и поддържат огън и с развитието на творческото въображение и усъвършенстване на своите уръдия еволюиращият човек скоро покорява по-големите и непохватни животни. Първобитните раси също така широко използват и големи летящи животни. Тези огромни птици са способни без почивка да пренасят един или двама души със среден размер на разстояние над 800 км. На някои планети тези птици носят огромна полза, защото притежават висок интелект и често пъти са способни да произнасят много думи на планетарните езици. Тези птици са във висша степен разумни. Крайно послушни и необикновено предани. Такива пасажерски птици вече отдавна са изчезнали на Урантия, но вашите далечни предци са използвали техните услуги. 590.2.52.1.6. Появата в човека на етически съждения и на нравствен избор обикновено съвпада с възникването на ранния език. Когато тези същества достигнат човешко ниво и в тях се появява присъщата смъртна воля, те стават възприемчиви към временното вселяване на божествените настройчици и след смъртта много от тях в нужното време се избират като съхранили се създания и се утвърждават от архангелите за последващото възкресение и сливане с духа. Ангелите винаги съпровождат планетарния принц и раздаването на правосъдие при завършването на съдния период съвпада с неговото пристигане на планетата. 590.3.52.1.7. Всички смъртни, които се заселва настройчик на съзнанието, са потенциално способни на поклонение, те са озарени от истинска светлина и могат да се стремят към взаимовръзка с божествеността. При все това за ранната или биологична религия на първобитния човек е характерен животински страх в съчетание с невежо благоговение и племенни суеверия. Оцеляването на суеверията сред урантийските раси едва ли прави чест на вашето еволюционно развитие и не се съгласува с вашите като цяло прекрасни постижения в материалния прогрес. Но тази ранна религия на страха има важно предназначение, укротявайки бурния темперамент на първобитните създания. Тя е предвестник на цивилизацията и тази почва, на която планетарният принц и неговите помощници в последствие хвърлят семената на бълбооткровената религия. 590.4.52.
1.8 обикновено не по-късно от 100 000 години след появата в човека на изправено ходене пристига планетарен принц, който бива изпращан от властелина на системата след получаване от носителите на живот на съобщение за функционирането на воля, даже ако тя е възникнала в сравнително малко индивиди. Като правило първобитните хора радушно приемат планетарния принц и неговия зрим персонал, нещо повече, ако не бъдат сдържани, те започват да се взират в тези посланици с трепет и благоговение, което граничи с поклонението. 2. Човекът в епохата след пристигането на планетарен принц. 591.1.5.2.2.1 с пристигането на планетарния принц започва нов съден период. На Земята се появява правителство и светът встъпва в епохата на развитието на племенно съществуване. За няколко хилядолетия човекът преминава огромен път в своето социално развитие. В нормални условия в течение на тази епоха смъртните достигат високо ниво на цивилизация. Периодът на варварството не продължава така дълго, както при урантийските раси. Но бунтът довежда до такива изменения в живота на обитаемия свят, че вие сте практически неспособни да си представите подобен режим на нормална планета. 591.2.5.2.2. Този съден период продължава средно около 500 000 години, понякога повече, понякога по-малко. В течение на тази ера планетата се включва към кръговете на системата и за нейното управление се назначава пълна квота серафически и други небесни помощници. Настройчиците на съзнанието се появяват във все по-голям брой и серафическите хранители усилват своя режим на наблюдение над смъртните. 591.3.5.2.2.3. Когато планетарният принц пристига в първобитния свят, тук преобладава формиралата се религия, основана на страха и невежеството. Принцът и неговият персонал за пръв път разкриват висшата истина и устройство на Вселената. Тези първи изложения на бълбооткровената религия са много прости и обикновено се отнасят до локалната система. До пристигането на планетарния принц религията е изцяло еволюционен процес. Впоследствие религията се усъвършенства както за сметка на постепенните откровения, така и на еволюционното развитие. Всеки съден период, всяка епоха на съществуване смъртните получават разширена представа за духовната истина и религиозната етика. Еволюцията на религиозната възприемчивост в обитателите на света в значителна степен определя темповете на тяхното духовно развитие и мащабите на религиозното откровение. 591.4.5.2.2.4. Този съден период става свидетел на духовния разцвет и различните раси и техните разнообразни племена са склонни към създаване на свои собствени системи на религиозна и философска мисъл. В тази епоха във всички расови религии съществуват две тенденции – предишните страхове на първобитния човек и новите откровения на планетарния принц. В известен смисъл урантийците още не са завършили този стадий на планетарна еволюция. Внимателно запознавайки се с настоящия труд, вие с още по-голяма яснота ще видите доколко вашият свят се е отклонил от обичайното протичане на еволюционния прогрес и развитие. 591.5.2.2.5. Но планетарният принц не е принцът на мира. През този съден период продължават расовите битки и племенни войни, макар и по-рядко и с по-малко ожесточение. Настъпва велика ера на разпространение на расите, достигаща своя апогей в периода на ярко изразения национализъм. Светът става основен за обединяването в племена и народи и различните раси често създават свои собствени езици. Всяка растяща група смъртни се стреми към изолация. За такова разделение спомага съществуването на много езици. Преди да настъпи обединението на няколко раси, безпощадните войни понякога довеждат до изчезването на цели народи, особено изложени на такова унищожение са оранжевата и зелената раса. 591.6.5.2.2.6. В обичайните светове в последния период от управлението на принца националната организация на живота постепенно заменя племенната или по-скоро започва да се налага на съществуващите племенни обединения. Но най-значително постижение на епохата на принца е възникването на семейството. До тогава човешките отношения са били основно племенни, сега се появява домашно огнище. 591.7.5.2.2.7. В този съден период се стига до равенство на половете. На едни планети мъжете управляват жените, а на други – обратно. В течение на тази епоха в нормалните светове се осъществява пълно равенство на половете, което предшества по-пълната реализация на идеалите на семейството. Започва златният век на семейството. Идеята за племенно управление постепенно отстъпва място на двойствената представа за живота на нацията и живота на семейството. 592.1.5.2.2.8. По време на тази епоха се появява селско стопанство. Развитието на семейството е несъвместимо с скитническия и неустроен живот на ловеца. Постепенно се изработва навик към заседнал живот и обработка на земята. С бързи темпове върви приучването на животните към домашен живот и развитието на приложните изкуства. В апогея на биологичната еволюция се достига високо ниво на цивилизацията, но техническо развитие почти не се наблюдава. Изобретателството е характерно за следващата епоха. 592.2.5.2.2.9. Към края на тази ера расите се пречистват, достигайки високо физическо съвършенство и интелектуална сила. В
В ранните стадии на развитие на нормалния свят изключително помага програмата за разпространение на високоразвити типове смъртни, пропорционално на съкръщаването на останалите. Именно неспособността на вашите древни народи да се отделят един от друг е причината за това сред днешните урантийски раси да присъства такова количество дефектни и дегенеративни индивиди. 592,3,52,2,101 от най-големите постижения на епохата на принца е ограничаването на размножаването на умствено изостаналите и социално неприспособими хора. Дълго до пристигането на вторите синове, адамовците, повечето светове сериозно се занимават с проблема по расовото очистване, на което народите на Урантия досега не са обръщали сериозно внимание. 592,4,52,2,11 проблемът за расовото очистване не е толкова сложен, когато се решава на ранните стадии на човешката еволюция. Предшестващият период на племенни сражения и жестока борба на расите за съществуване изкоренява голяма част от нормалната и дефектна наследственост. Идиотът почти няма надежда за оживяване в социалната организация на воюващото първобитно племе. Именно лъжливата сантименталност на вашите отчасти усъвършенствани цивилизации поощрява, защитава и увековечава безнадежно дефектните наследствени признаци в еволюционните човешки раси. 592,5,52,2,12 проявата на безполезно съчувствие към дегенеративните човешки същества, към неспасяемите, ненормални и непълноценни смъртни няма никакво отношение нито към добротата, нито към алтруизма. Даже в най-нормалните еволюционни светове съществуват достатъчни различия между индивидите и многобройните социални групи, за да могат смъртните в пълна степен да се възползват от цялото благородство на алтруистичното чувство и безкорисната помощ, без да увековечават социално неприспособените и морално дегенеративни наследствени фактори на еволюиращото човечество. Съществуват безгранични възможности за проявя на търпимост и алтруизъм по отношение на тези нуждаещи се индивиди, които не са изгубили окончателно своя нравствен облик и не са разрушили безвъзвратно своето духовно наследство. 3. Човекът в епохата след пристигането на Адам. 592,6,52,3,1 когато движещата сила на еволюционния живот е изчерпила биологичните възможности. На човека и са достигнати върховете на животинското развитие, пристига втората категория синовство и започва втори съден период на милосърдието и опеката. Това важи за всички еволюционни светове. След достигането на най-високото възможно ниво на еволюционен живот, когато първобитният човек се издига на най-високото достъпно му стъпало на биологичната стълбица, на планетата винаги се появяват изпратените от властелина на системата материален син и материална дъщеря. 593,1,52,3,2 все повече настройчици на съзнанието се посвещават на човека от постадамическата епоха и все повече такива смъртни придобиват способността за последващо сливане с настройчиците. Независимо от това, че адамовците функционират като нисходящи синове, те не притежават настройчици, но техните планетарни потомци, преки и смесени, в нужното време стават пълноправни кандидати за придобиване на таинствени наставници. Към времето на завършване на постадамическата епоха в разпореждане на планетата се намира пълна квота от небесни попечители, не получават всеобщо разпространение само настройчиците, сливащи се със смъртните. 593,2,52,3,3 основната задача на адамическия режим е да помогне на развиващия се човек да премина от стадия на ловец и пастир към стадия на земеделец и градинар с последващото появяване на присъщите на градовете и промишлеността цивилизации. 10 000 години от този съден период на биологическите усъвършенствователи са достатъчни за постигането на удивителни промени. След 25 000 години управлението на обединяващата мъдрост на планетарния принц и материалните синове, сферата, като правило, е готова за пристигането на синарбитър. 593,3,52,3,4 в тази епоха обикновено завършва отстраняването на неприспособените индивиди и се извършва по-нататъчно очистване на расовите признаци, в нормалните светове става почти пълно прекратяване на възпроизводството на дефектните животински наклонности. 593,4,52,3,5 потомците на Адам никога не се смесват с малко развити представители на еволюционните раси. Божественият план не предполага и лични брачни връзки на планетарния Адам и Ева с еволюционните народи. Програмата за расово усъвършенстване е дело на техните потомци. Но нарастването на потомството на материалния син и материалната дъщеря продължава в продължение на много поколения, преди да започне оказването на помощ под формата на смесване на расите. 593,5,52,3,6 дарът на адамическата плазма веднага довежда до подобряване на интелектуалните способности и ускоряване на духовното развитие на смъртните раси. Като правило се наблюдава и известно подобряване на физическите данни. В обичайния свят постадамическият съден период е век на велики изобретения, управление на енергията и технически прогрес. В тази ера се появяват разнообразни производства и биват подчинявани стихиите, настъпва златният век на изследването и окончателното завоюване на планетата. Това е времето, когато с развитието на естествознанието се извършва голяма част от материалния прогрес, именно тази епоха преживява сега Урантия. Вашият свят с повече от един цял съден период изостава от обичайната планетарна програма.
593,65237 към края на адамическия период на една нормална планета процесът на расовото смесване практически завършва и сега може действително да се провъзгласи, че от една кръв Бог е направил целия човешки род и че неговият син е направил всички народи един цвят. Цветът на такава смесена раса е близък до виолетовия смъслинен оттенък, белият цвят на планетарните раси. 593,75238 първобитният човек е предимно плътояден, материалният син и материалната дъщеря. Не ядат месо, но техните потомци в течение на няколко поколения стават всеядни, макар че понякога отделни групи остават вегетарианци. Този двояк произход на постадамическите народи обяснява защо в такива смесени раси се откриват анатомични рудименти, отнасящи се както към тревоядните, така и към плътоядните групи животни. 593,85239 приблизително след 10 000 години смесване се появяват раси с различни варианти. На съчетание на анатомичните черти, при което някои типове в голяма степен притежават наследствени признаци на предците вегетарианци, а други имат физически характеристики, повече напомнящи техните плътоядни предци. Повечето от тези планетарни раси скоро стават всеядни, хранейки се с разнообразна храна както от животинското, така и от растителното царство. 594,15210 постадамическата ера е период на интернационализъм. В условията на почти пълно изпълнение на задачата за расово смесване национализмът намалява и братството на хората действително започва да се претворява в живота. Да смени монархическата или патерналистичната форма на управление постепенно идва представителната власт. Системата за образование става всеобща и планетарните езици постепенно се изместват от езика на виолетовата раса. Всеобщ мир и сътрудничество обикновено настъпват, след като расите станат достатъчно смесени и започнат да използват общ език. 594,25211 в течение на последните векове на постадамическата епоха се появява нов интерес към изкуствата, музиката, литературата и подобно всемирно пробуждане служи като знак за идването на синербитър. Най-важното постижение на тази ера е всеобщият интерес към интелектуалните реалности, истинската философия. Националистическите черти на религията постепенно изчезват, тя приема все по-планетарен характер. Тези векове се характеризират с развитието на нови истини и всевишните съзвездия започват да управляват делата на хората. Разкриването на истината достига нивото на управление на съзвездията. 594,35213 тази ера се характеризира с огромен етически прогрес, братството на хората е целта на съществуващото в тази епоха общество. Всеобщият мир, прекратяването на расовите конфликти и националните вражди свидетелства за това, че планетата е готова за идването на представителя на третата категория синовство, синарбитър. 4. Човекът в епохата след пристигането на синарбитър. 594,45241 на нормалните и лоялни планети тази ера започва в условията на смесени и физически развити смъртни раси. Не съществуват проблеми, свързани с расата или цвета на кожата. Всички нации и раси са буквално една кръв. Процъфтява братството на хората и нациите се учат да живеят в мир и покой. Такъв свят се намира в навечерието на кулминационното интелектуално развитие. 594,5524, когато по такъв начин еволюционният свят става готов за епохата на синарбитър, един от синовете авоналовци от висшата категория се появява с арбитражна мисия. Планетарният принц и материалните синове са местни от локалната вселена, синът арбитър е родом от рая. 594,6523, когато райските авоналовци посещават светове на смъртните за раздаване на правосъдие във връзка с края на съдния период, те не се инкарнират. Но когато идват с арбитражни мисии, поне при първата от тях, те винаги претърпяват инкарнация, макар че никога не се раждат на планетата и не умират от планетарна смърт. Те могат да живеят в течение на много поколения в случаите, когато остават като управители в определени светове. Когато техните мисии завършат, те прекратяват своя планетарен живот и се връщат към предишния си статут на божествено синовство. 594,7524 всеки нов съден период разширява хоризонтите на бълбооткровената религия и синовете арбитри разширяват разкриването на истината, описвайки делата в локалната вселена и всичко, което се отнася към нея. 594,8524 скоро след първото идване на синарбитър расите придобиват икономическа свобода. Ежедневният труд, необходим за поддържането на независимостта на индивида, би се равнявал на 2,5 часа от вашето време. Освобождаването на етичните и разумни смъртни не е свързано с риск. Такива високоразвити хора прекрасно знаят как да използват свободното си време за самоусъвършенстване и планетарен прогрес. В тази епоха се извършва по-нататъчно очистване на расите за сметка на ограничаване размножаването сред по-слабо приспособените и слабонадарени индивиди. 595,15246 продължава да се усъвършенства политическото и социално управление на расите и към края на епохата достатъчно разпространение получава самоуправлението. Под самоуправление разбираме висш тип представително управление.
Такива светове издигат и почитат само тези лидери, които по-добре от другите са способни да носят социална и политическа отговорност. 595,2, 52, 4, 7 в тази епоха мнозинството планетарни смъртни биват снабдявани с настройчици. Но и сега посвещаването на божествените наставници не винаги е всеобщо. Наставниците, сливащи се в последствие със своите подопечни, още не се посвещават на всички смъртни, волевите създания, както преди трябва да правят избор в полза на таинствените наставници. 595,3, 52, 4, 8 в течение на последните векове на този съден период обществото започва да се възвръща към по-опростени форми на живот. Сложният характер на прогресиращата цивилизация изчерпва себе си и смъртните се учат да живеят по-естествено и ефективно. Тази тенденция се усилва с всяка последваща епоха. Настъпва ера на разцвет на изкуството, музиката и висшите знания. Естествените науки вече са достигнали предела на своето развитие. В идеалния свят при завършването на тази епоха се извършва огромно и всеобхватно религиозно пробуждане, всемирно духовно просвещение. И това мощно пробуждане на духовната природа на расите служи като сигнал за пристигането на посвещенчески син и за началото на петата епоха в света на смъртните. 595,4, 52, 4, 9 в много светове се получава така, че за подготовката на планетата за посвещенческия син не е достатъчна една арбитражна мисия, в този случай следва второ или даже няколко появявания на синове арбитри, всяко от които, от един съден период до друг, повдига расите на нова степен на развитие, докато планетата не стане готова за дара на посвещенческия син. По времето на втората и следващите мисии синовете арбитри могат или да се инкарнират, или да не се инкарнират. Но независимо от това какъв брой синове арбитри пристигат на планетата, а те могат да се появяват и след посвещенческия син, идването на всеки от тях означава завършването на един съден период и начало на следващ. 595,5, 52, 4, 10 тези съдни периоди на синовете арбитри обхващат от 25 до 50 000 години в урантийско времеизчисление. Понякога такава епоха бива значително пократка, а в редки случаи може да бъде и още по-дълга. Но когато удари часът, един от тези същите синове арбитри ще се роди като райски посвещенчески син. 5. Човекът в епохата след пристигането на посвещенчески син. 595,6, 52, 5, 1 след като обитаемият свят достигна определено ниво на интелектуално и духовно развитие, тук непременно пристига райски посвещенчески син. В нормалния свят той се появява в плът, едва след като расите достигнат висши нива на интелектуално и етическо развитие. Но на Урантия посвещенческият син, който е също така и вашият син създател, се е появил при завършването на адамическия период, което не съответства на обичайната последователност на събитията в пространствените светове. 595,7, 52, 52, когато светът е готов за удухотворяване, посвещенческият син пристига. Такъв син винаги принадлежи към категорията на арбитрите или авоналовците, с изключение на единствения във всяка локална вселена случай, в който синът създател се подготвя за завършващо посвещение в един от еволюционните светове. Именно така се е случило във вашия свят, когато Михаил Небадонски се е появил на Урантия, за да посвети себе си на вашите смъртни раси. Само един от почти 10 милиона светове се удостоява с такъв дар. Всички останали светове се издигат на нова духовна степен благодарение на посвещението на един от райските синове авоналовци. 596,1, 52, 53 посвещенческият син пристига в света, отличаващ се с висока култура на образованието, и среща духовно подготвена раса, способна да възприеме висшата мъдрост и да оцени мисията на посвещението. Тази ера се характеризира с всеобщо влечение към нравствената култура и духовната истина. Патосът на смъртните от този съден период е постигане на космическата реалност и общуване с духовната реалност. Разкриването на истината се разширява и обхваща свръхвселената. Появяват се изцяло нови системи за образование и управление и сменят несъвършените режими от предишните епохи. Радостта на битието придобива нови оттенъци и във възвишените жизнени реакции се появяват небесни тонове и тембри. 596,2, 52, 54 посвещенческият син живее и умира за духовното възвисяване на смъртните раси на света. Той определя новия и живия път, неговият живот е инкарнация на райската истина в плът, същата тази истина и даже на духа на истината, познавайки която, хората придобиват свобода. 596,3, 52, 5, 5 на Урантия определението на този нов и жив път се е отнасяло както към факта, така и към истината. Изолацията на Урантия по време на бунта на Луцифер е преустановила действието на процедурата, с помощта на която смъртните, след прекратяването на физическия им живот, са можели да отиват направо в обителските светове. До настъпването на Урантия на ерата на Христос Михаил всички души са оставали потопени в сън чак до периодическото или специалното хилядолетно възкресение. Даже на Мойсей не е било позволено да премине в друг свят до специалното възкресение поради това, че падналият планетарен принц Калигастия е противодействал на такова освобождаване. Но от деня 50-ница смъртните на Урантия отново могат да преминават непосредствено в емурантийните сфери.
596,4, 52, 56, след възкръсването на посвещенческия син на третия ден от момента на прекратяването на живота му в плът, той се възнася отдясно на всеобщия баща, получава уверение за одобрение на посвещенческата си мисия и се връща при сина създател в столицата на локалната вселена. След това посвещенческият Авонал и създателят Михаил изпращат в света на посвещението своя общ дух, духа на истината. Това е този ден, когато духът на победоносния син се излива над всяка плът. Вселенският майчински дух също участва в това посвещаване на духа на истината и едновременно с това се издава посвещенчески едикт за настройчиците на съзнанието. От този момент всички притежаващи нормален интелект създания от дадения свят получават настройчици, още щом достигнат възрастта на моралната отговорност, на духовния избор. 596,5, 52, 57. Ако такъв посвещенчески авонал се връща в света след мисията на посвещението, той не се инкарнира, а идва в слава заедно с серафическите воинства. 596,6, 52, 58. Епохата след идването на посвещенчески син може да продължи от 10 000 до 100 000 години. Не съществува произволно ограничение на продължителността на която и да било от съдните епохи. Това е време на огромен нравствен и духовен прогрес. Под духовното влияние на тези векове човешкият характер претърпява колосална трансформация и феноменално развитие. Появява се възможност за претворяване на златното правило в практиката. Ученията на Исус са истински приложими към такъв смъртен свят, който е бил подготвен от допосвещенчески синове, чието мисии са насочени към облагодаряване на характера и развитието на културата. 596,7, 52, 59. По време на тази ера практически напълно се изкореняват болестите и правонарушенията. Дегенеративността вече в основни линии е ликвидирана с помощта на селективното продължаване на рода. Практически пълна победа над болестите се постига за сметка на високата съпротивляемост на адамическата кръв, а също благодарение на разумното и всемирно използване на откритията на естествознанието, направени в предшестващите епохи. Средната продължителност на живота в това време с много превишава 300 урантийски години. 597,1, 52, 510. През тази епоха се извършва постепенно отслабване на правителствения контрол. Започва да действа истинското самоуправление, все по-малко са необходими ограничителни закони. Военните форми на националната съпротива остават в миналото, настъпва ерата на интернационалната хармония. Съществуват множество страни, което се определя от основното географско положение, но има само една раса и една религия. Смъртният свят придобива близък до съвършенството характер. Това са наистина велики и славни времена. 6. Урантия в епохата след идването на посвещенчески син. 597,2, 52, 6, 1. Посвещенческият син е принцът на мира. Той пристига, за да възвести мир на земята й. Добра воля сред хората. В нормалните светове започва периодът на общопланетния свят, хората вече не се учат да воюват. Но идването на вашия посвещенчески син, Христос Михаил, не се е съпровождало с толкова благотворни въздействия. Урантия не следва обичайния път на развитие. Вашият свят не върви в крак с другите планети. Пребивавайки на Земята, вашият учител е казвал на своите ученици, че неговото идване на Урантия няма да доведе до обичайното възцаряване на мир. Той недвусмислено е предупредил, че един народ ще се вдигне срещу друг. В друг случай е казал, не мислете, че съм дошъл, за да донеса мир на Земята. 597,3, 52, 6, 2. Даже в нормалните еволюционни светове осъществяването на човешкото братство не се отдава лесно. Необъркала се и на планета, на която цари безпорядък, както на Урантия, за такова постижение са необходими много повече време и усилия. Без странична помощ, социалната революция едва ли е способна да доведе до толкова благоприятни резултати на планета, намираща се в духовна изолация. Религиозното откровение е съществено условие за осъществяването на братство на Урантия. Макар че Исус е показал пътя за непосредствено постигане на духовно братство, претворяването в живота на социалното братство във вашия свят много зависи от цял ред личностни трансформации и планетарни адаптации. 597,4, 52, 6, 31. Социална общност. Умножаване на международните и междурасови социални контакти и обществени връзки чрез пътешествия, търговия и спортни състезания. Създаване на общ език и умножаване броя на полиглотите. Обмен на студенти, учители, индустриалци и религиозни философи между различните страни и народи. 597,5, 52, 6, 4, 2. Интелектуално взаимообогатяване. Братството е невъзможно в свят, чието обитатели са толкова примитивни, че не разбират безразсъдството на крайния егоизъм. Необходим е обмен на национална и расова литература. Всяка раса трябва да се запознае с начина на мислене на другите раси, всяка нация трябва да знае чувствата на другите нации. Невежеството поражда подозрителност, а подозрителността е несъвместима с такива крайно важни отношения като взаиморазбирането и любовта. 597,6, 52, 6, 53. Нравствено пробуждане. Само етичното съзнание е способно да демаскира безнравствеността на човешката нетърпимост и греховността на братоубийството.
Само нравственото съзнание е способно да осъди злото на националната завист и расова подозрителност. Само нравствените същества неуморно ще се стремят към това духовно проникновение, без което е невъзможно да се живее в съгласие с Златното правило. 598.1.5.2.6.6.4. Политическа мъдрост. Без емоционална зрелост няма самообладание. Само емоционалната зрелост ще стане гаранция за замяна на варварския произвол на войната с цивилизованите методи на международното право. Мъдрите държавнически деятели действат за благото на човечеството даже тогава, когато преследват интересите на своите национални или расови групи. Ако политическата прозорливост служи на егоистични цели, то в крайна сметка тя води до самоубийство, до разрушаване на всички устойчиви качества, които осигуряват колективното оцеляване на планетата. 598.2.5.2.6.7.5. Духовна проницателност. В крайна сметка братството на хората се основава на признаване бащинството на Бога. Най-бързият път към претворяването на братството на хората от Урантия е духовната трансформация на днешното човечество. Единственият начин за ускоряване на естествения ход на социалната революция е използването на духовно въздействие свише, което подобрява постигането на нравственост с едновременно повишаване на способността на всеки смъртен да разбира и обича всеки друг смъртен. Взаиморазбирането и братската любов са могъщи и трансцендентални цивилизуващи фактори, претворяващи в живота всемирното братство. На хората. 598.3.5.2.6.8. Ако можехме да ви преселим от вашия изостанал и объркан свят на една от нормалните планети в епохата след пристигането на посвещенчески син, на вас щеше да ви се стори, че сте попаднали на описаните във вашите предания небеса. Едва ли щяхте да повярвате, че наблюдавате нормален еволюционен процес на сфера, населена със смъртни хора. Такива светове влизат в локалните духовни кръгове и се ползват от всички предимства на пространствените съобщения на локалната вселена и на службата за отразяване на свръхвселената. 7. Човекът в епохата след пристигането на син-учител. 598.4.5.2.7.1. Следващата категория синове, пристигащи в обикновения еволюционен свят, са троичните синове-учители, божествените синове на райската троица. И отново виждаме, че Урантия се отличава от подобни сфери, тъй като вашият Иисус е обещал да се върне. Той непременно ще изпълни своето обещание, но никой не знае дали неговото връщане ще предшества или ще следва идването на синовете-арбитри или синовете-учители на Урантия. 598.5.2.7.2. Синовете учители пристигат в световете с нарастваща духовност на групи. На планетарния син учител му помагат 70 първични синове, 12 вторични синове и 3 члена на висшата и най-опитна категория дайналовци. Този корпус остава в света в течение на известно време, достатъчно за осъществяване прехода от еволюционната ера до ерата на светлината и живота. Този период продължава не по-малко от 1000 планетарни години, а често пъти и значително по-дълго. Тази мисия е принос на троицата към предшестващите усилия на всички божествени личности, опекунстващи обитаемия свят. 598.6.5.2.7.3. Разкриването на истината обхваща сега централната вселена и рая. Расите стават високодуховни. Появил се е велик народ и се приближава велико време. Образователните, икономически и административни системи претърпяват радикална трансформация. Утвърждават се нови ценности и отношения. Царството небесно се появява на земята и славата Божия се разпространява по целия свят. 598.7.5.2.7.4. По време на този съден период много смъртни се преобразуват от числото на жилите. С развитието на ерата на троичните синове учители все повече всеобщ характер придобива духовната преданост на смъртните на времето. Естествената смърт става все по-голяма рядкост, защото настройчиците все по-често се сливат със своите подопечни в течение на живота им в плът. Евентуално планетата се причислява към първичния модифициран тип възход на смъртните. 599.1.5.2.7.5. Животът в течение на тази ера е приятен и полезен. Практически напълно са изчезнали дегенерацията и антисоциалните продукти от дългата еволюционна борба. Продължителността на живота достига 500 урантийски години, а темповете на приръст на населението са подчинени на разумен контрол. Появил се е изцяло нов тип общество. Между смъртните все още се запазват огромни различия, но обществото плътно се приближава към идеалите за социално братство и духовно равенство. Представителната форма на управление изчезва и в света тържествуват принципите на индивидуален самоконтрол. Функциите на правителството основно се определят от колективните задачи на социалното управление и икономическата координация. Стремително се приближава Златният век, вече се вижда временната цел на продължителната и напрегната планетарна еволюционна борба. Близка е дълбоочакваната награда, светът стои пред прага на демонстрацията на мъдростта на боговете. 599.2.5.2.7.6. Физическото управление на света в течение на тази епоха изисква около 1 час, всеки ден за всеки възрастен индивид, имаме предвид еквивалента на 1 урантийски час.
Планетата поддържа тясна връзка с Вселената, а нейните народи следят последните пространствени съобщения с такъв неотслабващ интерес, който проявявате днес вие към последните броеве на вашите ежедневни вестници. Тези раси се занимават с множество увлекателни дела, непознати във вашия свят. 599,3527 все по-дълбока става истинската преданост на планетите на върховното същество. С всяко ново поколение все повече хора живеят в дух на справедливост и милосърдие. Радостното служене на Божиите синове бавно, но сигурно покорява света. Физическите трудности и материални проблеми в основна степен са решени, планетата съзрява за посъвършен живот и по-устойчиво. Съществуване 599,4527 в течение на своя съден период синовете учители продължават периодически да посещават тези мирни планети. Те не напускат планетата, докато не се убедят в благополучното протворяване на плана за планетарната еволюция. Изпълняващият съдебните функции синарбитър обикновено съпровожда синовете учители в техните последващи мисии, докато още един син от тази категория действа в тяхно отсъствие, и тази съдебна дейност продължава от век на век. Течение на цялото пространствено време во съществуване на смъртните. 599,5527,9 всяка възобновяема мисия на троичните синове учители издига този небесен свят на нова степен на мъдрост, духовност и космическо озарение. Но благородните обитатели на такава сфера остават крайни и смъртни създания. Нищо не е съвършено, при все това в действията на несъвършения свят и живота на неговите човешки обитатели се появява качество, близко до съвършенството. 599,6527,10 троичните синове учители могат нееднократно да се завръщат в един и същи свят. Но рано или късно, във връзка с завършването на една от техните мисии, планетарният принц се възвисява до положението на планетарен владетел и властелинът на системата се появява, за да провъзгласи встъпването на такъв свят в ерата на светлината и живота. 599,7527,11 именно за завършването на последната мисия на синовете учители, поне такава би била хронологията в един обичаен свят, Йоан е написал, видях ново небе и нова земя и нов Йерусалим, спускащ се от Бога от небесата, украсен като невеста, нагиздена за принца. 600,1527,12 това е същата тази обновена земя, висока степен на планетарно развитие, която е видял древният пророк, който написал, защото както новото небе и новата земя, които аз ще сътворя, ще останат пред мен, така ще се съхраните вие и вашите деца, и ще бъде така, че във всеки първи ден на месеца и всяка събота всички хора ще идват, за да ми се покланят, казва Господ. 600,2527,13 именно смъртните от тази ера са описани като род избран, свещенослужители царски, свята нация, възвисен народ, и ще възвестите съвършенството, призоваващо ви от тъмнината в тази чудна светлина. 600,3527,14 независимо от особеностите на естествената история на отделната планета, от това, била ли е сферата напълно лоялна, опетнила ли се е със зло и поразена ли е от греха, независимо от нейното минало, рано или късно милостта Божия и служенето на ангелите ще възвестят пристигането на троичните синове учители, а тяхното заминаване при приключването на завършващата мисия ще сложи началото на величествената ера на светлината и живота. 600,4527,15 всички светове на Сатания могат да се присъединят към надеждата на този, който е писал, при все това ние, по неговото обещание, очакваме нови небеса и нова земя, където обитава праведност. И така, скъпи приятели, очаквайки това, бъдете усърдни, за да застанете пред него умиротворени, безупречни и неопетнени. 600,5527,16 заминаването на корпуса на синовете учители в края на първото или едно от последващите царувания възвестява за зората на ерата на светлината и живота, предверието на прехода от времето към прага на вечността. Планетарното претворяване на тази ера на светлината и живота значително превъзхожда и най-смелите очаквания на смъртните на Урантия, представите на които за бъдещия живот са се ограничавали с религиозните вярвания, описващи небесата като най-близкото бъдеще и като окончателно място на обитаване на съхранилите се смъртни. 600,6527,17 подготвено от могъщ посланик, временно прикрепен към персонала на Гавриил.